Добро утро! Часът е 6. Денят започва. И отново първи в ефира аз, Христина Христова, Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков ви събуждаме с пожелания за успешен ден. Редакторът ни Габриела Гаврилова и днес пък ви очаква на нашата фейсбук страница с вашите коментари и въпроси, разбира се. Там, както и в Инстаграм, ви попитахме дали подкрепяте или не нововъведените мерки и ограничения в борбата с COVID-19. Ще се събудим до 9, надявам се. След малко при прегледа на социалните мрежи ще видим и резултатите, ще прочетем и някои от коментарите ви. Но преди всичко обаче... Това обучението дава резултат. Особено при мен, очевидно, да. Очевидно, да. Много добре, даже онлайн работата още повече, може би скоро и това ще ни се случи. Вече виждаме, че в ефира се случват подобни предавания, Юлия. Аз предлагам Иво да започне с спортните акции. Защо се смееш? Нещо ти е весело. Спортните новини не са никак така забавни. Доста тъжна новина дойде от Аржентина, дами и господа. Диего Армандо Марадона напусна този свят, почина на 60 години. Големият аржентински футболист, който донесе световната титла през 1986 година за Аржентина, който бе боготворен не само в своята родина, но и в Неапол, където фенове бяха по улиците цяла нощ. Стадиона в Неапол освети в негова чест. Ще бъде преименуван. Това е голямата новина. На практика, че стадиона в Неапол ще се казва Диего Армандо Марадона съвсем скоро. Да, тридневен траур. Наистина целият свят беше вчера съкрушен от тази новина. Ние малко по-късно и с теб в спортните новини, разбира се, ще определим едно немалко място за тази тема, защото наистина се заслужава. Големия ни напусна. Тема, която, за съжаление, беше и една от основните в вчерашния по-късен следобед и когато стана ясно, разбира се, в социалните мрежи, също ще погледнем към това. За нововъведените мерки, да, ще говорим и в новините, и в предаването, нали, Юлия? Точно така, се разсмях в началото, макар че наистина тази сутрин не се събуждаме отново с добри новини. Ето и в спорта е така. При нас остава висок процент на новозаразените, над 40% са новите носители на COVID-19 у нас. Другата тема в новините дни днес е това, че депутатите се очаква да гласуват окончателно държавния бюджет за до година, след като вчера имаха около 7 часа дебат по темата. И нещо важно за шофьорите в столицата. Днес и утре в столичната община ще изгради безплатни буферни паркинги към метростанциите. Целта е да се намали нивото на фини прахови частици. Така накратко изглеждат акцентите днес. Да, да оставим автомобилите си или пък ако нямаме такава възможност, поне има къде да ги паркираме и дори в центъра на София. И като си говорим за фините прахови частици, с мъгли се събудихме тази сутрин. Добро утро, точно така. Мъгли и в Софийското поле, също така и в части от Дунавската равнина, особено по поречието на река Дунав за пореден ден, където ще се задържат и по-дълго, докато в останалата част от страната, където видимостта в момента е намалена заради мъгла или ниска облачност, а видимостта ще се подобри в часовете около и малко след обяд, но пък и много ниски температури. Поне според мен тази сутрин, минус 7 градуса в Драгоман и Кюстендил към 5 тази сутрин, а в столицата около 0. Той в нашето студио има мъгла, защото Хриси не можа да види автокито. Аз го виждам много добре, както казах. Тя слушаше реклами за очила тази сутрин. Трудно ми е да се събудя рано. Ще кажа за температурите в студиото, защото ние често пъти. Днес е много добре. Е записано кратки акценти. Днес е добре температурата в студиото. Впрочем, за нововъведените мерки, като казахме, ето за трети път ще повторя тази думичка, за да може до края на предаването още по-лесно да ми се случват нещата. По-скоро от икономическата гледна точка ще говорим с икономическият министър Лъчезар Борисов. Той ще бъде тук в минутите след 8. Така че ако имате някакви въпроси към него, те са важни, свързани с бизнеса, който ще затвори от утре, задавайте ги на нашата фейсбук страница. И така, останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва в четвъртък. След въвеждане на новите мерки, как ще се отразят на бизнеса и какъв е спасителният план? Гост министърът на икономиката Лъчезар Борисов. След тежките преговори на Лекарския съюз и Здравната каса, как личните лекари ще издават направления за PCR тестове? Председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Манджаров. Колко са болниците в Пловдив, които поемат тежките случаи с COVID? Каква е ситуацията в града на живо? Без детски градини, как ще се справят родителите и какви са очакванията на учителите?
Колко ще струва ремонтът на Западния парк и кога ще бъде завършен? Още за плановете на Столична община. Ще започнем с новината, Павлета, която вчера съкруши не само спортния свят, казахме го и в началото на нашето предаване. Президентът на Аржентина Алберто Фернандес обяви 3-дневен национален траур, след като стана ясно, че легендата на аржентинския и световния футбол Диего Марадона е починал внезапно от инфаркт. Световният шампион от 1986 година издъхна вчера на 60 годишна възраст в дома си в Тигре. За мнозина най-големият, със сигурност един от тримата най-добри в историята на играта. Невероятен талант в боравенето с топката, същински гений. Думите бледнеят, за да опишат уменията на Марадона и неговата забележителна роля в световния футбол. Неговите качества разцъфтяват на Мундиал 86-та, където блести във всеки матч и извежда Аржентина до световната титла. Англия още не може да преживее как фамозният Диего премина през целия отбор, за да направи онова, което светът и до днес счита за най-красивия гол в историята. Преди това вкара и гол с ръка и сам я назова енигматично – Божията ръка. 4 години по-късно отново изнася на гръб галчосите до финала на световното първенство, този път загубен. Фундаментална фигура за Наполи, преди неговата поява, по-скоро периферен клуб в елита на италианския футбол. От тази позиция с Дон Диего неаполитанците стигнаха до 2 титли в серия А и купа на УЕФА. Огромният му талант на терена винаги е вървял с големите пороци извън него. Наказван за употреба на забранени вещества, в дълголетна битка с зависимости от наркотици и алкохол, с проблеми с аржентинските финансови власти, с поредица от неуспехи в битността си на треньор. Всичко това сякаш го има само за да припомни за човешката същност на един същински футболен бог. С Богом, Диего, ще останеш завинаги в сърцата ни, написаха от Аржентинската федерация след кончината му. Лео Меси сподели: той ни напусна, но не си тръгва, защото Диего е вечен. Завинаги в сърцето, възкликнаха от любимия му Наполи. Ще ми липсваш, приятелю, разстроен е Жозе Мауриньо. Хари Кейн заявява: привилегия е, че го познавах. С Богом, брат, няма друг като теб, не скри емоцията си италианската поп-звезда Ерос Рамацоти. Още за Марадона, малко по-късно в предаването и с още спомени за него. А сега към новите правила, с които ще трябва да свикнем в следващите няколко седмици. По-строги ще бъдат мерките в страната. От утре реши правителството след съвещание с Националния оперативен щаб. Мерките ще влязат в сила в петък вечерта на 27 ноември и ще останат в сила 3 седмици до 21 декември. Извънредната епидемична обстановка се удължава до 31 януари до година. Просветното министерство предложи удължаване на учебната година. Ето обобщението. Мерките се въвеждат, за да бъдат подкрепени медиците на първа линия, обясни премиера Бойко Борисов. Доказан ефект срещу COVID-19 е само един. Намаляване на социалните контакти или карантина. Ние слагаме в три сфери, където според докторите най-бързо или най-много се разпространяват зараза. Мерките са сред най-либералните в Европа. Хората могат да се движат, да пазаруват това, което в другите държави става само ако се обадиш по телефона и кажеш: искам да излизам днес. Здравната система ще получи шанс да реагира на високи ръст заболели, обясни премиера. Това е като наводнението. Когато извали огромно количество дъжд, не може да бъде поет от системите. И затова стават наводнения навсякъде света. Целта на по-строгите ограничения е да намалят темпа на заболеваемост в период на няколко седмици. Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица. Мерките ще важат до 21 декември, като тогава ще бъде решено дали да бъдат отхлабени. Здравният министър подчерта, че заповедта с забраните не изчерпва всички възможни конфликтни ситуации, в които може да има неясноти кое е забранено и кое е разрешено. Всичко, което не е включено в настоящата заповед, е разрешено. Тук сме написали всичко това, което е забранено. Мерките се прилагат сега, защото България е минала заболеваемостта от 600 на 100 000 души. 2000 медици са заразени, има легла, но няма лекари. Доставен е вече ремдесивир, 17 000 флакона.
Подготвени сме за лечението, включително се разкриват и три нови центъра за набиране на рековалесцентна плазма в Пловдив, в Стара Загора, в Плевен. Знаете, че в момента има два действащи в София и един във Варна. Триседмични ограничения, приложени в Израел и други страни от Европейския съюз, са намалили в пъти нивото на заболелите. Щаба призова да внимаваме по празниците. Най-добрите приятели в момента са ни тези, с които не се срещаме. Не правете огромни събирания. Браншовете, които ще пострадат от мерките, ще бъдат компенсирани с две нови мерки. Първата е за служителите. Тези, които са осигурени на 8 часов работен ден, ще могат да разчитат на 24 лева на ден. На практика за тази помощ ще може да се кандидатства още от понеделник. Втората мярка осигурява 156 милиона лева за компенсация на засегнатите бизнеси. Предложенията за компенсация са в сферата на това да бъдат подкрити техни фиксирани разходи или чрез процент от оборота тези бизнеси да бъдат подпомогнати. Общо 356 хиляди души засегнати в секторите ще бъдат подпомогнати, обясни и премиера. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация. Лидера на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов поиска промяна на мярката 60 на 40. Затворените обекти да бъдат компенсирани с до 80% от миналогодишните им обороти. При задължение за запазване на работните места. Премиера заяви, че участваме солидарно във всички обществени поръчки за ваксини в Европейския съюз и болниците ни са готови, щом пристигне медикамент да бъде приложено лечение. Както ви казах, министъра на икономиката Лъчезар Борисов ще бъде мой гост в минутите след 8, така че всичко, което ви е важно, свързано с бизнесите и мерките, които страната ще предприеме, за да ги подкрепи в тази ситуация, може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница. От 27 ноември затварят училищата и детските градини. Възниква обаче въпросът какво ще правят семействата, в които има и малки ученици, и деца, които ходят на детска градина. За да се осигури работата на лекарите, медицинските сестри и санитарите от COVID-отделенията в софийските болници, столичният кмет предложи да се отворят две дежурни детски градини, които да се грижат за децата им. Йорданка Фандъкова е предложила тази възможност на директорите на болниците, които са разговаряли с екипите си в COVID-отделенията, а подобна възможност с дежурна детска градина по решение на кмета на Стара Загора, Живко Тодоров, ще имам и в Стара Загора. И както вече ви казах, има и предложение за удължаване на учебната година. Вижте. Според министър Красимир Вълчев, последните дни много учители са предложили следващите седмици на дистанционно обучение да са ваканционни. Министерството обаче предлага да удължим учебната година. Първи, шести клас с две седмици на този етап, като в същото време обаче трябва да имаме предвид, че следващите седмици не е добре децата да нямат ангажираност. Затова се предлага още дните от 30 ноември до 21 декември да са за дистанционни проектни дейности и занимания по интереси. Оценки за това няма да се пишат. В този случай учебните занимания ще бъдат отложени за месец юни. Възможен е и обратният вариант – сега учене, а допълнителните две седмици през юни – за проектни дейности и екскурзии. Решението ще е на педагогическите съвети. Удължаването ще важи само за учениците от 1 до 6 клас. 7-12 клас – не искаме да навлизаме през юли месец. Толкова ни е буфера, така да го кажа, от две седмици. Това е първи Е-клас на 125-то училище. Вече два пъти са учили онлайн заради карантина. Даде отражение както върху дисциплината в класа, така и върху усвояването на материала от децата. Налага се със всяко дете да има и родител в къщи. Не всеки родител е с възможността да обясни това, което детето не е разбрало. Тя, когато съм онлайн, винаги е вкъщи. Понякога ни забиват камерите и много трудно се виждаме. А ще си вземете ли отпуска за него? Ами ще видя как се сменяме с съпруга ми. Ти знаеш ли да четеш и да пишеш вече? Средно. Мен ми харесва повече живо училище. Тук, преди да знаят за предложението на министъра, имаха подобно. Може да се обмисли решение, в което те да учат в юни месец, тъй като те приключват в края на май. За най-малките не смятам, че е необходимо. Смятам, че те ще се справят и без да се удължава. Иначе всички са съгласни, че в тази ситуация, за да спасят учителите, децата трябва да останат вкъщи. От 125 училище дават пример. Болните ученици от 5 до 12 клас, които са вкъщи, са само 11, а от 1 до 4 клас, които ходят на училище, 122.
Личните лекари вече ще могат да издават направление за PCR тест за коронавирус. Условието е пациента да има минимум 2 от 11 симптома. До края на деня вчера се очакваше да бъде подписан и анекса към националния рамков договор. Личният лекар може да издаде електронно направление за PCR тест след дистанционна консултация. Имате 2 или 3 или 4 от тези 11 симптома, които суспектират евентуално COVID. Аз издавам електронното направление, то отива някъде. И вие без хартия може да посетите всякаква лаборатория. Лекарят трябва да ви даде номера на направлението, за да го намерят в лабораторията. Не е ясно обаче каква част от медиците и лабораториите са технически подготвени да работят с електронното направление. Аз как да кажа дали е готово? Това го казват IT-специалистите. На нас не казват готово е. Чакаме с вас и виждаме колко е готово. От информационно обслужване отказаха среща с екипа ни, но обясниха, че електронното направление е готово. А как ще се използва, зависело от разпоредбите на Здравното министерство. В телефонен разговор семейни лекари обясниха, че софтуерът им още не е пригоден за издаване на електронно направление. Аз съм лекар, не съм софтуерист. Аз трябва да работя по същия начин, както работя досега, но вместо принт трябва да натискам иконка Send. Лимит за издаване на направления няма да има. Касата ще плаща по 60 лева за PCR тест. Очаква се анексът да бъде обнародван в Държавен вестник в петък. Тогава на практика ще влезе в сила с задна дата, 1 ноември. С него се променят и други правила в здравната система. Ще може и лекар с вътрешни болести да сключва договора в малките болници. Ще могат бързо да се, и оперативно да се променят броя на леглата в зависимост от това дали има необходимост за посрещане на COVID-болни. Предстоят преговори за анекс към националния рамков договор за следващата година. От Лекарския съюз казаха, че не е изключено да поискат оставката на управителя на Здравната каса, защото преговорите досега били несигурни и двете страни не били равнопоставени. Председателя на Българския лекарски съюз доктор Маджаров също ще бъде наш гост, така че и от тази тема очаквайте малко по-късно в предаването. А сега ще ви разкажем за пореден абсурд. Часове наред близките на пациент не могат да открият в коя болница е настанен, а когато най-накрая разбират, се оказва, че той вече е починал. Дни наред, понякога седмица, близки на хора, които са настанени в болници в София, не знаят къде са те. В нощта на 12 срещу 13 ноември 69-годишният Стефчо Стойков не се чувства добре. Има проблеми с дишането и сърцето, но не му е правен тест за коронавирус. В 3:30 семейството позвънило на 112. Линейка обаче не дошла. За съжаление се бави твърде много. В 6:30 на същата сутрин ние се чухме с него за последен път в този живот. Баща ми каза, че той разчита и вярва на линейката, на спешните медици и ще си изчака. Линейка идва в ранния следобед на следващия ден, близо 12 часа след първоначалното повикване. Вземат го и не могат да кажат къде ще бъде настанен. Къде баща ми започва да пита Ива и се оказва, че няма кой да отговори. При позвъняване на 112 те отказват да дадат такава информация. Отидохме в спешна помощ, за да изискаме оттам някаква следа, къде е баща ми. Те казаха, че за да получим такава информация, трябва да подадем писмена молба. Това се случва в късния следобед, в петък. Предстоят събота и неделя. Такава информация, вероятно, можехме да получим едва в началото на следващата седмица. Чрез познати, след часове, семейството разбира в коя болница е настанен. Минути след това става ясно, че Стефчо Стойков е починал. Не можем да разчитаме на личните си връзки, контакти, приятели или просто познати на познати. Това, което ни казаха в частен разговор в болницата, че много хора дни наред, поради вероятно същата причина, не могат да открият къде са близките им. От окръжна болница отказаха коментар пред камера, но обясниха, че са направили всичко по силите си да спасят Стойков. Потърсили са семейството, когато мъжът е починал. От пресцентъра на телефон 112 заявиха, че те само подават сигнала към спешна помощ и нямат задължение да уведомяват близките къде е настанен пациентът. Спешна помощ и Здравното министерство не отговориха на въпросите ни. Назначена е проверка, която да установи защо линейката е закъсняла и защо близките разбират в коя болница е Стойков
едва след смъртта му. Това за мен е усещането за хаос, за липса на подреденост, при положение, че има всякакви начини това да бъде организирано. В условията на пандемия патронажната грижа в Русенска област разшири услугите си. Освен храна, екипите във всички общини доставят лекарства и продукти от първа необходимост по домовете на хората над 65 години, плащат им битовите сметки и извършват неотложни административни услуги. На безплатната услуга разчитат над 1000 души в областта. Всеки ден Захари Симеонов от патронажната грижа посещава поне 6 адреса. Сега пазарува за самотна 87-годишна жена. Жената искаше плодови и зеленчуци, круши, ябълки, меродия, моркови. Имам списък, когато някой се обади и си дари списъка в общината, колегите ми го пращат. Славка Гранчарова приема поръчката си от Захари и не спира да благодари за усърдието и добрината. Много съм доволна, много са сладки, много си ги обичам. О, Господ, да ги пази. Благославче, нещо друго има. Добре. Понякога поръчката се доставя след 16:30, тъй като социалният работник не може да пазарува в часовия пояс, определен за хора над 65 години. Случва се да работи и през почивните дни. Екипите съдействат и за плащането на битовите сметки и за някои административни услуги. Все по-често възрастните хора искат да им се купуват лекарства или да им се вземе рецептурната книжка, се оти приличен лекар, оттам на аптека. Освен на самотните и болни възрастни хора, екипите на патронажната грижа доставят стоки от първа необходимост и на граждани, поставени под задължителна карантина. Отиваме екипирани, пазаруваме, каквото кажат хората и като няма кой, нали, го правим ние. Хората, които желаят да се възползват от услугите на патронажната грижа, могат да заявят поръчките си на откритите телефонни линии в 8-те общини на областта. Кратка реклама, веднага след това останете с нас, защото ще погледнем към социалните мрежи. Знаете, по това време обикновено правим един обзор на социалните мрежи. Отново сме се събрали, за да го направим и днес, само че той ще бъде малко по-различен и започваме с нещо, което наистина вчера твърде тъжно се така отрази на не само спортния свят, както казах, но и на всички, защото си отиде една легенда, Диего Армандо Марадона, и с много-много коментари в социалните мрежи, Инстаграм и Фейсбук на тази тема. Нали, Иво? Да, ще станем малко по-късно в спортните новини. Ще погледнем кадри от Неапол, това, което се случи през тази нощ в Неапол. Но акцентите от изказванията, които подбрахме, разбира се, големият съперник, може би за футболист номер 1 в историята, краля на футбола, Пеле, също се изказа ласково за своя приятел, както го нарича той, въпреки че през годините са имали доста дразги двамата, така да ги наречем. Но пък въпреки това той се изказа много ласкаво. Надява се един ден двамата да играят в футболния отбор на небето. Доста футболни величия в крайна сметка вече са на небето. За тях ще стане малко по-късно дума. Да погледнем към останалите акценти, които сме извадили от изказванията на редица. Редица, разбира се, големи спортисти и футболисти, които почетоха паметта на Диего Армандо Марадона. Разбира се, сред тях бе Христо Стоичков, който имаше много сериозно приятелство с Диего Армандо Марадона. Тук в неговия профил той с прискърбие съобщава на практика новината. Но в своя профил в Фейсбук той е отделил малко повече думи за приятелството си с Марадона. Отиде си Дон Диего, идол, на когото винаги съм се възхищавал. Дори в лоши моменти никога не съм спирал да го обичам. Ако на небето има футболен трон, то той е за теб. Диего, почивай в мир, амиго, е написал в Фейсбук Христо Стоичков. Поглеждаме към останалите акценти, които сме подбрали. Разбира се, Лионел Меси е сред тях. Оцелих тук на Прима Виста следващия линк. Лионел Меси работи с Диего Армандо Марадона. Двамата
неминуемо през годините са сравнявани като величие на Аржентина, но за феновете в Аржентина Диего Армандо Марадона си остава номер едно в техните сърца. Скоро, и това е наистина, показателно. Меси е сравняван с Марадона и винаги обвинявам за това, че до момента не успява. Ето, да. Ето този акцент на мен ми направи много силно впечатление в думите на Лионел Меси, освен това, че си е отишъл един от идолите на цяла Аржентина, но той не ни напуска, защото Диего е вечен, беше написал в предишния пост. Меси, но тук се вижда, че и милиони години да играе Лионел Меси никога няма да бъде близко до Марадона. Това го е казал самия той. Крайна сметка, може би за голяма част от Аржентина винаги ще бъде така, както и за неаполитанци, разбира се. Поглеждаме и към другите акценти. Кристиано Роналдо, големия съперник на Лионел Меси, също отдели внимание. Виждате кадри, на практика и снимки от съкрушените аржентински фенове на Бока Хуниорс, а и въобще всички аржентинци са съкрушени от новината. Новина, която всички са се надявали да не дойде никога. В крайна сметка, ето един от феновете с сълзи на очи. Да, много хора се надяваха това да е поредната лъжлива, да, фалшива новина и да се окаже, че в крайна сметка е много лоша шега на някого, защото първоначалната информация, след като той претърпя мозъчната операция, че се възстановява и че всичко е преминало успешно. Знам, че не за първи път имаше здравословни проблеми, предишните се възстановяваше доста бързо и успешно. Та наистина надеждите бяха и този път това да не е истина. Да, признавам си самата, аз първоначално отказах да го приема за истина и помислих, че линка, на който съм попаднала, е фалшива новина, уви, оказа се, че... Да. Интересна истината през годините може да се каже. За Диего сме чували много лоши и добри неща, доста противоречива личност в футбола, но ясно е, той не е светец, но пък имаше голямо сърце. Колко в живота противоречива личност. Ето го и Карло Анчелоти, той обръща внимание на съперничеството си с Диего Армандо Марадона. Горе-долу една и съща генерация са двамата. Всъщност Карло Анчелоти е малко по-голям от него, една идея с една-две години. Но виждате и той пише: с Богом, приятелю мой. Поглеждаме към следващите на практика акценти, но всеки... Коби Брайънт, докато беше жив, тази година е съкрушителна година не само заради пандемията в световен мащаб, но и съкрушителна година за спорта като цяло. В началото на годината, ако си спомняте, около края на януари, загубихме една голяма легенда като Коби Брайънт. Той самия е казвал, докато приживе, че Марадона е един от неговите идоли. Обичал го. Знаете, че Коби Брайънт е изкарал голяма част от своите години в начална възраст, така да кажем, в детинство, живеейки в Италия. И там е носил фанелка на Диего Армандо Марадона и е наблюдавал неговите изяви. Самия той го споменава приживе. Поглеждаме още напред, за да видим още от акцентите. Това са на практика подбрани акценти от всички големи личности, спортисти, които обърнаха внимание. Самия Кристиано Роналдо написа, че се сбогува с приятел и светът се прощава с един вечен гений. Гари Линекер, какво каза той? Един от най-великите играчи на Англия, а и въобще във футбола, най-добрият играч на моето поколение и може би най-великият за всички времена по адрес на Диего Армандо Марадона. Надявам се, че най-накрая ще намери малко утеха в Божиите ръце, след като имаше един благословен, но изпълнен с проблеми живот. Роналдиньо, разбира се, профилът на Йохан Кройф, който също вече е част от този емблематичен тим на небето, също спомена за смъртта и отправи послание към неговите близки, към близките на Диего Армандо Марадона. Бразилеца Роналдо, феномена, Златан Ибрахимович. Ето, Златан е написал, че Марадона никога няма да бъде мъртъв, защото е вечен. Крайна сметка, обединяват се големите футболисти и личности във футбола около това, че Марадона няма как, неговия завет няма как да бъде забравен, въпреки споменаваме проблемите с наркотиците, които е имал през годините. Именно това може би му изигра лоша шега и така... Да, здравословно имаше проблеми и затова казахме, че в живота беше противоречива личност. Ако на терена беше абсолютно безспорен, то наистина извън него имаше неща, за които беше критикуван. Що се отнася до примера, който дава най-малкото? Ще погледнем към един линк от Марка, защото там има доста интересни акценти. Малко по-надолу ще видим Севиля. По какъв начин изглежда стадиона на Севиля през тази нощ. Иначе видяхме Марадона с световната купа.
Мбапе смени своята профилна снимка в социалните мрежи. Андрес Иниеста също почете, Рафаел Надал. Но малко по-надолу ще видим как изглеждаше стадиона, който бе осветен изцяло в инициалите на Аржентина и в инициалите на Диего Армандо Марадона. Споменахме малко по-рано в откриващото студио, че на практика стадионът на Наполи ще носи името на Диего Армандо Марадона. Както знаете, то до момента бе Сан Пауло, но Диего Армандо Марадона ще бъде новото име на този стадион. А и напълно логично на фона на значимите успехи, които постигна Марадона. Спомняте си, всъщност, вероятно никой не си спомни от тук в това студио, че Диего Армандо Марадона, имаше го малко по-нагоре, вероятно не съм и аз го видял много добре, през нощта го гледах, но 86-87, когато Марадона отива в Наполи, Наполи предишния сезон е пред изпадане, с една точка се спасява, а през този сезон става шампион, заради това е толкова обичан Диего Армандо Марадона. Но какво може да кажем като един от големите акценти в неговите изказвания през годините? Ето за това, което говорим. Да, не беше светец, аз съм черен или бял. Не мога никога да бъда сив в своя живот, което е логично. Той не може да бъде сив, той винаги се набива на очи. Човек на крайностите, да. И понеже говорихме за така съперничеството му през годините с Пеле, въпреки че не са играли по едно време, много ви моля, не ме сравнявайте с Пеле. Аз съм Диего Марадона и се гордея с това. И друг акцент. Майка ми казва, че съм най-великия. Аз слушам майка си. Което е така, с усмивка трябва да подходим все пак. Има доста неща, които ще чуем и в спортните новини, ще засегнем с теб. Наистина нямаше как обаче сега да не отделим това време, защото буквално да не говорим, че и в България имаше страхотно много фенове. Няма как да ни би направило впечатление колко много хора писаха. Спортните към рая го зовут. Да. Икона, шампион и футболно вдъхновение, легенда е Диего Армандо Марадона. Завършваме темата около него в социалните мрежи, след това ще говорим отново. Ако бях с бяла рокля на сватба и кална топка летеше към мен, щях да овладея на гърди, дори без да се замисля, е казал Марадона. Логично е. А топката му беше залепена за крака. Да. Добре. Ще продължим след малко да говорим за него. Сега ви предлагам да погледнем и към въпроса, който зададохме вчера на нашата фейсбук страница в Instagram профила ни, защото и днес ще го коментираме. Дали одобряват хората новите мерки срещу разпространението на COVID-19? Виждате съкрушителен, можем да кажем, категоричен резултат. Да, 68%, не 32%. В общи линии такива бяха и коментарите, които събра този въпрос. Даже много от нещата бяха в посока на това, че са закъснели някои от мерките. Това ще да кажа, да. Някои отдавна коментираха, че това е трябвало да се случи доста по-рано. Но виждаме и, че сега по-скоро приветстват това решение за 3-седмично затваряне. Сега да уточним, не е локдаун, както категорично подчерта е здравния министър, но почти въпросните ограничителни мерки. Почти, да. По-скоро хората, които коментираха с не, че не ги одобряват, са онези, които наистина смятат, че до момента поне не са анонсирани достатъчно много и адекватни икономически мерки за подкрепа на бизнесите, на които ще им бъде забранено да работят от утре реално. Та именно за това ще говорим и с икономическия министър, защото наистина социалната и икономическата страна на този здравен проблем е много-много сериозен. Продължавайте да ни пишете, продължавайте с вашите коментари. Утре също ще направим едно обобщение на всичко, което ви интересува на тази тема. И тъй като нямаме много време, аз предлагам сега на колегите да погледнем и малко към времето, защото в крайна сметка не всичко в момента е COVID и се надявам, че ще можем да видим и малко зимна картина, която напоследък често ни показвате, между другото, ти, Павлета, и твоите колеги. Малко ни напомняте за... Ами тя зимата идва. Обаче така или иначе, но пък красивата страна на зимата. Тук по-скоро едно съчетание между явлението, за което и днес за пореден ден споменавам, именно мъглата и намалената видимост. Това е от хижа Камендел на Витоша с снимките. Виждате, че има така и леко скреж. Снимките са от преди няколко дни. Днес обаче предимно слънчево време в планините. Но пък предстоят отново валежи от сняг и то вече на височина около 1200-1400 метра. Но в началото на следващата седмица. И да преминем към, може би, следващото нещо, което съм подготвила. Искам така да ви
Задам един въпрос. Колко надалеч можем да видим в нощното небе? Очевидно можем да видим дори друга галактика, се оказва. Снимката, която... Не, дори с така невъображено око, Хриси, може това да се случи. Снимката е от Патагония. Виждаме галактиката Андромеда, която се намира всъщност най-близко до нашата Млечния път, макар и само на 2,5 милиона години светлинни при това. Контрираме. Ти не можеш да я видиш, да, знам. Не, знаем, че Хриси не може да я види. Трудно видя аутокиото в началото. Напротив, аз виждам идеално, Иво. Аутокиото е на достатъчно далечно разстояние. Мога и без него, както се казва. Нямам този проблем. Едва ли толкова ясно би могла, да, но като някаква мъгливина при определени условия. Не, да се опитва просто да ми кажа, че не виждам, но не е вярно. Така, и това ето, е добре от една страна. Понеже миналия път, особено ти много се впечатли на красиви, снежни или така студени явления, които показвам. Виждаме езерото Байкал, което се намира в източна част на Сибир. И ето тези, може да ги приличим на многопластови палачинки, всъщност представляват замръзнали мехурчета метан под повърхността. Това е също едно така рядко срещано явление и безспорно много красиво. Да, отново природа ни изненадва. Като казахме палачинки, Юлия е обещала тук на един колега да направи баница. В ефир обаче. Скоро и това ще да, се случи. Да, ние тук сме бойдисвали яйца, така че колко му и баница да ще направим. С едно такова... Да, много. С едно такова обещание приключваме прегледа на социалните мрежи. За съжаление нямаме време за повече, но утре още сюжети от там. Сега спорт. Започваме здравната тема в нашето предаване с една история. Почти месец кинезотерапевт помага на лекарите в COVID-отделението на болницата в Търговище. Стойчо Русев е решил да остане в инфекциозното отделение на лечебното заведение, докато там имат нужда от него или докато отмине пандемията. Вижте историята. Наравно с медиците на първа линия от инфекциозното отделение, Стойчо Русев полага грижи за болните от коронавирус в Търговищката болница. Разказва, че в началото е имал притеснения, но след като приема мисията на доброволец, преодолява страха. Лично аз не съм се сблъскал до сега с такъв тип болест. И в началото беше малко страшно, но това с времето се преодолява по принцип. И когато се пазим, както с персонала навсякъде в нашите инфекциозни отделения, се пазят адски много, както ние, така нали да пазим и другите хора около нас, близките, семейството най-вече. Но страха изчезна. По принцип, това е много за кратко, когато влезеш вече в самото отделение и усещаш, че няма място за страх тогава. Младият доброволец е доволен, че може да помага на лекарите в COVID-кризата. Споделя, че е щастлив, когато вижда усмивката на лицата на хората от COVID-отделението. Стойчо казва, че работата му е най-добрата школа за придобиване на опит и знания. Аз за първи път влизам в такова отделение. Моята професия, която съм я завършил, няма нищо общо с отделението, в което съм в момента. Но гледам нали, това, което съм научил като студент след като съм завършил, също да го прилагам тук, понеже много хора има, които са налегло, имат нужда от раздвижване. И когато виждаш в очите на пациента, че ти му помагаш, той само погледа му е благодарен. По този начин, нали, деца вика, се храним с това, нали, с благодарността на хората, когато ни погледнат в очите и видят, че им помагаме. В Търговищката болница стажант е и Ирена Мирчева. Тя е студент в Медицинския университет във Варна. Работата, която извършвам тук и нещата, които виждам, изключително много ми помагат за бъдещата ми кариера и реализация. Както вече споменах, медицината се учи при леглото на болния. И въпреки, че лекарят по правило не извършва чак толкова много манипулации от гледна точка на поставяне на абукат, на катетър, инжекции, антибиотици, аз искам да науча тези неща и за това съм тук. За мен е изключително полезно и важно това, което виждам и научавам. И самата среща с пациентите също е от изключително голямо значение за нас, бъдещите лекари и медици. Естествено е, че имаме нужда от такива хора. Естествено е и горещо поздравявам всяка такава инициатива и ги очакваме с нетърпение.
Призовавам всички, които учат, всички, които са завършили медицина или дори да не е свързано нищо с медицината, ако не ги е страх, имат възможност, ако тяхното семейство ги подкрепя, нека се запишат като доброволци, не само в нашия град. И други градове имат болници, които имат нужда от доброволци, имат нужда от персонал. И мисля, че ще е добре дошло за всяко едно отделение да има нови попълнения. Болницата в Търговище разполага с 90 легла за прием и лечение от коронавирус, от които към днешна дата са заети 87. Както вече е ясно, от утре в полунощ детските градини и ясли в страната затварят врати, а децата остават вкъщи до 21 декември. Какви са нагласите на учителите и как ще се справят родителите в тази ситуация? Примерът от Русе ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Намираме се в една от най-големите детски градини в Русе, Червената шапчица. Тук тя се посещава от над 300 деца. Обаче това няма да бъде така от понеделник. С мен е един от родителите, които водят децата си на детска градина. Госпожо Кремечиева, вашето мнение за тази ситуация? Удачна ли е и навременна ли е? Ами, мерките са необходими предвид ситуацията, в която сме в момента. За някои родители ще е по-трудно, за други, нали, други, които няма кой да им гледа децата. Предполагам, че ще е по-сложна ситуацията за тях. Аз лично в момента скоро се върнах от майчинство. Имам отпуска, която мога да ползвам, но не при всеки е така. Да, всъщност детето ви от колко време посещаваше ясла? Ами той съвсем отскоро посещава. Вече почти месец. Един вид так му почна да свиква и ще трябва да останем пак вкъщи, но в момента ситуацията го налага. И... А вие лично има ли кой да ви помага с грижата за детето? Ами, както споменах, аз отпуска ще ви ползвам, защото все още имам. И имаме баба, нали, на която може да разчитаме, но не при всеки е така. Добре, а в този случай, госпожо Тодорова, вашето мнение за ситуацията в момента? Преди време беше отправен и призив от община Русе, родителите, които имат възможност да не водят децата си на детска градина. Аз също смятам, че мерките са необходими в момента. Поради създалата ситуация виждаме колко ежедневно се увеличават и процентите на заболели, и процентите на опочинали хора. Така че мисля, че една такъв въздишка, отдих за системата, здравната най-вече, е необходим. Що се отнася до призива към родителите, аз съм им благодарна, че те съдействаха и през тази седмица около 50% от 5-6 годишните деца в тази детска градина не са на детска градина и са се възползвали от това да бъдат вкъщи с родителите си. Вие поддържате тесен контакт с родителите, така или иначе, но какви са им нагласите за тази мярка в случая? Ами, разнопосочни. Има и за, има и против, има и които все още не вярват в ситуацията, както в обществото, така и сред родителите. Нагласите са такива. Но повечето подкрепят в този смисъл нас като учители, че това и че и ние сме в тази ситуация. Добре, това са 3 седмици почти няма да работи детската градина с деца. Какво ще се случи с учителите, с персонала през това време? Ами, повечето от тях ще бъдат в платен отпуск, който имат като остатък и ще се възползват от това. Ще има нужда от поддържане на сградата. Все пак предстои зимен период, не се знае какви ще бъдат и метеорологичните условия. Така че според това кой колко отпуск има, какви са нуждите на детската градина, ще бъдат съобразени и ще бъдат разпределени като... Добре, а в този случай на практика, ако се удължи това положение, тези 3 седмици се удължат, какво ще се случи? Ами оттам нататък ще го мислим, просто действаме според ситуацията за сега. А състоянието на персонала в този момент, има ли карантинирани служители?
В момента нямаме карантини... Тоест имаме един карантиниран служител, но тя не е била на работа седмица преди да бъде карантиниран, така че само тя е карантинирана и семейството й, не и част от група или персонал. Иначе имаме около 15% болни от персонала, т.е. 8 човека, които са с остри респираторни, грипосимптомни и такива заболявания. Така че също от децата имаме болни или карантинирани заради контакт с COVID-болни. Разбирам, благодаря ви. И накрая един последен въпрос. Имаше предложение родителите, които остават да гледат децата си в къщи, да получават определена сума пари. Какво мислите за това решение? Ами, мисля, че трябва да има такава опция, защото все пак хората да не остават без пари за празниците и да могат да си водят нормален живот. Благодаря ви. Както виждате в момента, ситуацията е под контрол и по-голямата част от родителите разбират това. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Всъщност тук се отваря и другия голям проблем, а именно с задължителната детска градина за 4 и 5 годишните. Знаете, че за малките деца е изключително трудно, да не кажем невъзможно в момента в детските градини да има каквото да е било онлайн обучение. Още повече, че това означава все пак и едни други наредби да бъдат нарушени, но повече по тази тема и в следващите дни. Сега ще говорим за нещо друго, също толкова важно. За онкоболните, за COVID и всичко, което той причинява на белия дроб. Важна тема, защото не веднъж сме казвали в нашето студио, че диагностиката дори и сега е от изключително важно значение, то на времената такава. Тук е доктор Желязко Арабаджиев, началник на отделение по медицинска онкология. Добро утро, здравейте. Добро утро. Ще започнем именно с това, като че ли не веднъж, естествено, сме ставали свидетели и сме говорили за белия дроб, който е като че ли най-атакувания орган в момента от COVID-19, така ли е? Да, изглежда, че е така. Поне от данните, които до момента съществуват, това е предимно респираторна инфекция, която в усложнения си стадий преминава и към другите органи. Но да, така е. Първите прояви са от страна на белия дроб. Задух, кашлица, фебрилни състояния. А когато той и без това има някакво друго заболяване, например рак на белия дроб, какво се случва? Това е интересен въпрос, особено в светлината на месеца за борба с рака на белия дроб, който все още е ноември. Да, да, точно така. В началото, когато започна пандемията през март 2020 година, в началото на тази година, ние бяхме много притеснени, онколозите, за съдбата на пациентите с рак на белия дроб и очаквахме при тях заболеваността и протичането на COVID-19 да бъде много по-тежко. Сега, почти 10 месеца по-късно, ситуацията, нашето притеснение все още е такова, но ситуацията не е чак толкова критична. В световен мащаб заболеваността на обща популация е 1,45%. Заболеваността на пациентите с рак на белия дроб от COVID-19 е между 7 и 12%. Тоест, значително по-висок процент, но все пак не и твърде висок. Другото, което нас ни притесняваше, как лечението на рака на белия дроб, което е представено от химиотерапия, но и от имунотерапия и таргетна терапия, ще се отрази на лечението и протичането на COVID-19. Знаете, че най-големият проблем при това заболяване се посочва така наречена цитокинова буря, която е бурна реакция на имунната система. А ние така или иначе манипулираме имунната система, когато прилагаме имунотерапия при рака на белия дроб. Между другото, революционно лечение от последните няколко години. Оказа се статистически, че няма разлика и няма риск за тези пациенти, които с рак на белия дроб лекуват с имунотерапия или с таргетна терапия и имат COVID-19. Имахме такива пациенти и в отделението в болницата, където работя. Другото, което ние взехме предвид, рака на белия дроб извървя сериозен път през последните 10 години. Ако преди 10 години смъртността беше изключително висока и лечението беше само с химиотерапия за няколко месеца, с навлизането на таргетната терапия, именно лекарствени продукти, които таргетират определени рецептори по туморната клетка и я унищожават, за разлика от здравите клетки,
А пациентите, които се лекуват с такава терапия, се получават терапията под формата на таблетки. Те идват само веднъж на месец в болница и така се намалява експозицията на тези пациенти в болничните заведения, които все пак са рискови. Така че ние адаптирахме нашите практики в условията на пандемия и всъщност сега е момента да кажем, че можем да се похвалим с много добри резултати в лечението на рака на белия дроб с навлизането на тези нови лекарства. То е на световно ниво, можем да го кажем и тук в нашата страна, че се получава най-доброто лечение. Категорично е така. С огромна радост наистина мога да кажа и с гордост, че към момента разполагаме с 95-98% от възможностите за персонализирана медицина, специфична противотуморна терапия, както в чужбина. Колко е важна ранната диагностика обаче? На време да бъде хванато това заболяване, питам ви и заради това, за което сме говорили, че в момента може би много хора се притесняват веднага да отидат на лекар, дори да имат симптоми. Изключително важна е ранната диагностика. Онкологичните заболявания протичат в 4 стадия, като първият е най-ранен, четвърти стадий е най-напреднал. 5-годишната преживяемост е най-висока, някъде около 52-3%, когато рака на белия дроб е диагностициран в първи стадий на болестта. Тогава той може да бъде опериран, пациентът може да бъде излекуван дори и без лекарствено лечение. И само 4,9% от пациентите в четвърти стадий постигат тази 4-годишна преживяемост. Добре е, че с навлизането на персонализираната медицина и таргетната терапия, а сега и имунотерапията, този процент се покачва към по-добро и за пациентите в напреднал стадий на болестта. Като казвате операции, как стоят нещата в момента с плановите операции и спешните такива? Плановите операции за пациентите, които имат диагностирано онкологично заболяване, не подлежат на отлагане. Точно поради това, което ви казах преди малко. Всяко едно онкологично заболяване, установено в ранен стадий, може да бъде радикално оперирано. Нещо, което друго притесняваше много хората с онкологични заболявания, именно това задължително разкриване и на COVID-отделения. Има ли такъв проблем според вас? COVID в болница, в която се лекуват подобни пациенти? Да, има известно притеснение, особено сред обществото. Разбира се, заразяването с COVID-19 и боледуването от това вирусно заболяване е несъвместимо с онкологичното лечение и с лечението в онкологичните заведения. Пациентите по принцип с онкологични заболявания, а и тези, които са на противотуморно лечение, имат модифициран имунитет, така да се каже. В повечето случаи той е потиснат, така че респективно риска за тях е малко по-голям и затова не трябва да има смесване на потоците. Там, където аз работя в болницата, ние сме осигурили не смесване на тези потоци, но пациентите, които са диагностицирани с COVID-19 и са онкологични пациенти, се изолират, излекуват се от COVID-19, след това се продължава лечението за онкологичното заболяване. Много често, когато се каже рак на белия дроб, хората го свързват с тютюнопушенето. Има ли такава пряка връзка? Абсолютно трябва да го свързват с тютюнопушенето. Това е всеки 8 от 10 пациента, който аз гледам в моята практика, с рак на белия дроб. Разбира се, тютюнопушенето може да бъде обвинявано за определени видове рак на белия дроб. Няма да навлизам в детайли, но така или иначе, неговата неблагоприятна роля в етиогенезата на това онкологично заболяване е категорична. Когато се появи COVID-19, обаче се появиха след това отрекоха. Разбира се, информация за това, че пушачите по-малко се заразяват с COVID-19. Не може да се търси никаква причина за пропагандиране и рекламиране на този вреден навик. В каква обстановка и ситуация се намираме сега, като говорим след малко още повече и за здравната система, относно и профилактиката на различните заболявания? Стана дума вече в нашия разговор за това на време да се търси лекарска помощ. Какво ви питат пациентите? От какво се притесняват? На първо място пациентите се притесняват да идват в болница, защото ги е страх, защото все още има една известна неяснота в обществото, как става заразяването с COVID-19, дали болниците са осигурили необходимата противоепидемична ситуация, дали те са в безопасност, идвайки в болничните заведения.
Това кара много пациенти, които нямат тежки оплаквания, да си стоят вкъщи и да изчакат да премине пандемията, за да отидат на лекар и евентуално се диагностират с онкологично заболяване. От друга страна, води при нас пациенти в изключително тежко състояние. Вчера гледах един такъв пациент, който 2 месеца и половина е чакал нещата да се влошат. И те вече са нетърпими, за съжаление, и трябваше да направим нещо екстремно за него. Това напряга системата, напряга онколозите, напряга и всички специалисти, които имат отношение към онкологичните пациенти. Трябва да се запази възможността пациентите да се диагностицират на време. Говорихме и за притесненията относно лечението. Все още няма типично лечение за COVID-19, ако изобщо някога има. Mm-hmm. Има ли притеснение в онкоболните за това каква терапия на тях се прилага и дали тя е съвместима евентуално с лечение на COVID? Разбира се. Онкологичните пациенти са група от население, което е много чувствителна. Чувствителна на всичко. Начин на хранене, начин на живот, лекарства, които приемат. Ние сме в постоянен контакт с нашите пациенти по телефона, по съвременните видеоканали и получаваме тези въпроси, какво мога да приемам за имам COVID, какви лекарства, какви хранителни добавки. Ние осъществяваме тази консултация за пациентите с онкологични заболявания, но общо взето трябва да кажа, че лечението на COVID-19 трябва да върви по установените стандарти, и не противоречи в нито един аспект на онкологичната болест. Една от другите тези, които също много често чуваме и свързана с смъртността от COVID-19, е, че ние по принцип българите напоследък сме болен народ. И като върнем разговора в онкозаболеваемостта в нашата страна, ние къде се движим, в какви граници, много ли са наистина тези пациенти в нашата страна? Миналата седмица участвах в една конференция, посветена на разпространение на онкологични заболявания към Европейския парламент. За съжаление, при нас процентът е малко по-висок на заболеваемост от онкологични заболявания и смъртността все още е малко по-голяма, отколкото в Централна и Западна Европа. Само ще ви кажа един факт. 2018 година от рак на белия дроб са заболели 4139 пациента в България. За една година от рак на белия дроб. От тях 3700, не мога да се сета, са починали. Мисля, че от COVID-19 към момента смъртността за тези 10 месеца е малко по-малка. В никакъв случай не омаловажавам вирусното заболяване и пандемията изобщо, но рака на белия дроб носи изключителен проблем за хората с това заболяване. Като казвате тези цифри, тези числа, каква е тенденцията? Можем ли да направим някакво сравнение? Утежнява ли се ситуацията? Не. Ситуацията при рака на белия дроб се подобрява с навлизането на новите модерни лекарства. Химиотерапията осигуряваше 6-7 месеца продължаване на живота. Таргетните терапии, имунотерапиите, с които ние вече ежедневно лекуваме, и то през последните няколко години, осигуряват доста по-дълго измеримо в години време за живот. На финал на нашия разговор, искате ли нещо да кажете на вашите пациенти или на онези, които сега ни гледат и все още се двумят, имат притеснения, но не знаят на кого и как да се обадят да поискат помощ? При всеки един симптом, който е новопоявил се, който по някакъв начин може да наведе към мисъл за възникване на онкологично заболяване, пациентите трябва да се обръщат към болнично лечение. Независимо от ситуацията с COVID-19. Всички пациенти, които имат онкологични заболявания, трябва да бъдат в контакт, тесен контакт с техния лекуващ онколог, тъй като ситуацията е доста динамична. Кой ги следи сега тези пациенти? Наистина личните лекари или ако са си вкъщи или онколога, който... Онколога с помощта на личния лекар, който е в по-тесен контакт, когато лечението е в домашни условия. Но в никакъв случай не трябва страха да определя отказ от лечение или намаляване честотата на посещение в онкологичната клиника. Казахте симптоми. Кой е основният за рак на белия дроб? Червената лампичка кога светва? Разбира се, че е кашлица, храчки, кръв в храчките, фибрилитет, но за съжаление тези симптоми в момента съвпадат в голяма част от случаите с COVID-19. Така че
диагностиката наистина в момента е доста затруднена при рак на белия дроб, но това не означава, че пациента не трябва да посещава болница. Даже още повече трябва, когато се появят такива симптоми, за да може да се диагностицира правилно. Много благодаря за този разговор. Вярвам, че бяхме полезни, защото наистина немалко са хората, които в момента имат такива въпроси и се нуждаят от такава експертна помощ. Останете с нас и след прекъсването продължаваме разговора за COVID-19 и организацията по-скоро в здравната система. Осем болници в Пловдив поемат тежките случаи на COVID-19. Свободните терапевтични легла за COVID-19 към 14 часа вчера според областната информационна система са 237. Каква е ситуацията в града по тепетата сега? Има ли свободни интензивни легла и успяват ли болниците да поемат тежките случаи? Ще ни каже Таня Матева. Добро утро! Добро утро! Както и ти каза, 8 са болниците, в които се поемат тежките случаи на COVID-19. Ние се намираме в една от тях. Това е многопрофилната болница за активно лечение Еврохоспитал. Тук се поемат и тежките случаи от болницата в Първомай. Но колко са общо интензивните легла в Пловдив, ще ни каже сега областният управител и председател на областния кризисен щаб Дани Каназирева. Добро утро! Добро утро. Всъщност, да, може би най-важната организация именно за интензивното лечение, тъй като анестезиолозите не са много на територията, в болниците, всички болници на територията на областта. Разкритите към момента интензивни легла са 90. Както и вие казахте, 8 са болниците, които поемат тежки случаи, 6 от които са частни болници, 2 от които са държавни болници. Всъщност така сме разпределили хоспитализацията, т.е. хоспитализацията в тези болници, че да е най-близко и съответно като брой интензивни легла. По този начин всъщност Еврохоспитал поема Първомай. Свети Георги поема 3 болници, включително и Карлово, Иван Рилски и болницата Раковски. Включихме вече и окръжна болница и УМБАЛ Каспела с интензивни легла. Света Каридат поема общинската болница Свети Пантелеймон. Те са едно до друго в район Южен в Пловдив. Централ онкохоспитал поема случаите от Свети Мина, от общинската болница Свети Мина. Така че организацията е направена, но пак казвам, притесненията са именно за интензивните легла. Към момента те са 13 налични легла. Всъщност нямаме от извън община Пловдив отказана хоспитализация, дори включително вчера от Асеновград. Доколкото знам, двама са приведени пък в частната болница Пълмет, където също има 16 интензивни легла. До края на седмицата в университетските болници трябва да бъдат разкрити още легла. На какъв етап е тази процедура? Поетапно се случва. Да, половината вече са разкрити. Искам специално да отбележа, че всъщност всяко едно преобразуване върви с съответните брой екипи. Към настоящия момент 1080 заедно с интензивните легла са на леглата на територията на област Пловдив, като искам специално да отбележа, че лекарите, които са ангажирани в COVID отделенията на тези 20 болници, които функционират с COVID отделения на територията на областта, са 254, което всъщност е един лекар на 4 легла. 339 са сестрите, които всъщност е една сестра на 3 легла и малко над 250 са санитарите. Проблеми имаме в определени болници, за които
всъщност ангажираме от областния щаб стажант лекари, както и стажант медицински сестри, каквото се случи в началото на седмицата. Най-вече в Свети Георги има ангажирани доброволци, изпратихме в Карлово, също така и в общинската болница Свети Мина. И доколкото знам и в много от частните болници също ползват стажант лекари, специализанти, за което наистина им благодаря за навременната помощ. На този етап можем ли да кажем, че има недостиг на медицински специалисти в болниците, които обслужват COVID-отделения? Разбира се, в тази напрегната ситуация никога не можем да кажем, че имаме всички специалисти, защото притеснителният момент са положителните проби сред медицинските лица. Отделно от това, наистина лекарите работят под напрежение, особено в някои болници, които са още от 13 март, вече близо 8 месеца. Така че напрежението е факт. Надявам се обаче, тъй като в Пловдивска област наистина още до 1 септември разкрихме COVID-отделенията, включително и в частните болници. При нас реално 10 са частните болници, които работят, 4 са държавните и 6 са общинските болници. Имахме подготовка. Днес предстои отново да се проведе медицински щаб. Готови сме и с нови решения, така че повече да няма върнати линейки. Така че предстоят още решения. Работим върху подобряването на организацията, но напрежението, разбира се, е огромно. В тази връзка в Свети Георги, знаем, там имаше 2 смъртни случая. Там има ли някаква промяна в организацията? Вие също бяхте назначили проверка. Работя с всеки един директор от тези 20 болници, именно върху организацията в самите болници. Да, но трябва да кажа, че университетската болница Свети Георги поема най-много тежки случаи. 20 са интензивните легла в COVID-отделенията. Освен това, от началото на пандемията, от общо 2672 пациенти в болниците на територията на областта, 801 са пациентите именно в УМБАЛ Свети Георги. И недостига и напрежението си оказват също влияние. Разбира се, това е недопустимо, което се случи. И вчера обаче имахте още една среща. Тя беше с директорите на медицинските центрове за разкриването на COVID-сектори. Какво се разбрахте пък с тях? Да, вчера имахме среща с медицинските центрове, 15 на брой. Днес продължаваме с срещите с още близо над 20. Направих среща и с частните медицински центрове. Изключително е важно да ангажираме до болничната помощ, за да дадем спокойствието на гражданите, че има всъщност кабинети, където те могат да бъдат прегледани, да бъдат консултирани, да им бъдат направени изследвания, образна диагностика. Така че за нас това е изключително важно. Много от тях ще бъдат ангажирани. Ще направим както дневни дежурства, така и ще въведем и дежурства сред тях на така редуващ принцип, за да дадем малко помощ и облекчаване към лечебните заведения. Добре, благодаря ви. При нас сега е и директорът на болницата. Тук COVID-отделение беше разкрито в средата на септември. Тогава леглата бяха 20. Доктор Димитров, на този етап колко са леглата в COVID-отделението при вас и колко пък от тях са интензивни? Добро утро на вас и на вашите жители. Наистина в началото започнахме с 20 легла. Към настоящия момент броят на леглата е 36, като от 9 този месец имаме първоначално 2 интензивни легла, след това станаха 6. Към настоящия момент на интензивно лечение в нашата болница са 11 пациенти. А имате ли свободни легла? Към момента интензивни и свободни легла няма, но при необходимост, тъй като, както стана ясно, ние поемаме и случаите на болницата в Първомай, тежките случаи, така че при необходимост ще създадем необходимата организация, така че да можем да ги поемем. А колко пациенти от Първомай до сега са дошли при вас? До момента 5. Към днешна дата 5 човека са преведени от болницата в Първомай.
При вас как стои въпроса с медицинския персонал? Знаем, че много от болниците има заразени. Областният управител също го каза. При вас как е положение? Ами факт е, че ние до момента, от началото на епидемията, на пандемията, нямаме случай на вътреболнично заразяване на персонал или на пациенти. Да, имаме болни от медицински персонал, лекари и медицински сестри или карантинирани, но смятам, че за момента успяваме да се справим. Дано повече да нямаме болни, да можем да правим графиците за COVID сектора и за останалите отделения. Доброволци при вас има? Доброволци имаме един и петима стажант лекари. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, все още има интензивни легла в Пловдив, но ситуацията е изключително динамична. По данни на един информационен портал, за изминалото денонощие заразените в областта са 408. Това е от Пловдив. Благодаря ти, Таня. Както и преди е ставало дума, да, важно е да бъдат разкривани и нови легла, но това е по-лесният вариант и начин да се справи с ситуацията. По-трудното е да се намерят медици и лекари, които да работят, защото наистина не достигат, особено в тази ситуация. За лекарите, болниците, системата, всичко това в фокуса на вниманието ни заради COVID-19 в следващите минути. За това ще говорим с доктор Иван Маджаров, председател на Български лекарски съюз. Здравейте. Здравейте. Това, което чухме и преди малко, е, че наистина трябва да се обърне внимание на доболничната помощ, за да може пък нещата в болниците малко да се успокоят и да тръгнат по-добре организационно. Как обаче това да се случи извън постоянните разговори за това? Какво още може да се направи? Аз мисля, че вече се прави малко по-късно, отколкото трябваше, защото този междинен елемент между общопрактикуващите и болничната помощ е така наречената специализирана болнична помощ в медицинските центрове. Тя известно време беше като че ли забравена. И забравена от към начин на организация и финансиране, защото ясно е, че няма как с направление да лекуваме, да овладяваме епидемия COVID, с COVID болни. Затова сега решението да получат медицинските центрове 30 000 лева на месец, за да организират COVID зона, е добро и смятам, че ще заработи в така оперативен план, възможно най-бързо. Но доктор Маджаров, тези разговори, преговори и с здравната каса, и въобще с всички отговорни институции продължават, докато вече сме в някакъв пик, колкото и вече клиширано да звучи това. Затова ви питам, не закъсняха ли всички неща, които в момента, а и вчера анонсирахте? Например, електронното направление за PCR. Наистина ли от утре вече ще го има? Документално от нас не зависи вече. Подписаният анекс би трябвало да го има до няколко дни, защото от информационно обслужване са готови. Това е от работните групи, с които контактувахме с тях. Знаем, че това е така. Но аз ще се върна малко към това, което му питахте в началото преди малко за вчерашната ни пресконференция. Да, ние вчера дадохме пресконференция, за да кажем, че бихме искали да работим оперативно много по-бързо. Аз си го представям така. Не знам, може и да греша. Има правителство, има оперативен щаб за борба с COVID, които взимат оперативните решения какво да се направи и къде да се направи. За добро или за лошо, за мен, според мен е по-лошо, но така е решила държавата тези мерки, за които те взимат решения, да се финансират от Националната здравноосигурителна каса. Тя обаче работи в партньорство с Лекарския съюз. Тогава Националният щаб, веднага под него, ние оперативно с касата трябва да работим със същата скорост, с която работи той. Ако те днес взимат и обявяват някакви мерки, ние трябва в срок най-много до ден-два да ги осъществим в начина, по който би трябвало да бъдат финансирани. А така ли? Не е така. Защо? Не знам. Затова алармирахме вчера, за да се опитаме да подскажем на отсрещната страна, че сега не е момента за бюрократични спънки и така забавения, защото трябва да дадем това, което се опитва да даде Министерството на здравеопазването и оперативния щаб на населението максимално бързо. Разкриването на леглата, разкриването на новите зони, COVID зони, финансирането за тестване с бързи антигени или с PCR тестове. Всичко това трябва да става бързо. Защо кой е виновен тази организация и казвате не толкова добър диалог да се случва сега? Наистина ли искате оставката на шефа на здравната? Що се отнася до оставката на оставките изобщо? Нашият главен секретар вчера подчерта, че той е внесъл вече в управителния съвет и се разглежда такъв вариант. Ако продължи тази невъзможност за оперативна работа, ние ще запазим правото си с решение на управителния съвет да оповестим
че искаме оставки и на кого искаме оставки. Не сме говорили персонално за някой, защото смятаме, че това не е момента, сега предстои разговори за следващата година, не е момента, в който трябва да работим бавно. Добре ли се управлява здравната каса, така ще ви попитам. И то с немалък бюджет в момента, който се разпределя включително и за до година. Здравната каса трябва да отговори на сегашните потребности на населението, а те са съвсем други и не са в спокойно време. Вероятно, има причини за това да по този начин да се случва. Ние искаме да помогнем от нашата страна на тях, за да могат да заработят малко по-бързо и наистина да даваме това на населението, което заслужава. Всички плащаме данъци и осигуровки. Да, докато чакаме обаче някои неща да се договорите, другото вече, как да кажа, да, не трябва да чакаме и не трябва да се договаряме по начините, по които сме се договаряли в други години. Бавно, спокойно и с многократни дълги срещи, защото няма време, епидемията върви. Имат ли основания притесненията, които чухме онзи ден в парламента? Говорим за до година, за това, че бюджета на здравната каса е така разпределен вече, дори няма и резерви. Всичко наред ли ще бъде с парите за здравеопазване до година? Спокойни ли сте? Това, което ние искахме да бъде гарантирано по отделните редове за болнична, извънболнична изследване и ПИМП е подсигурено, за съжаление, подсигурено през резерва, което поставя каста пред в условия, в които до година, на следващата 2021 година, няма да има практически резерв, защото той ще бъде предварително разпределен по различните параграфи. Тоест, отговаряте ми на въпроса, има такива основания за притеснение? Аз смятам, че все пак Законът за бюджета на каста за първи път включи една възможност, че при недостиг, и то особено при борбата с COVID, ще може да се възползва от буфера, който е предвиден в бюджета на здравеопазването. Да поговорим малко и за бюджета на държавата. Да поговорим малко и за новите мерки, от които от утре ще влязат в сила. Права ли ще бъда, ако кажа, че те бяха въведени под натиска на лекарите? Да, точно така е. Ако експертите не бяха настоятелни и последователни в това, наблюдавайки тенденцията на заболеваемост и смъртност, нямаше да има. Но аз искам тук да обърна внимание, защото се използва една дума почти напълно затваряне, английската дума локдаун. Какво всъщност затваряме напълно? Един средностатистически българин, който ходи на работа ежедневно, обикновено няма възможност да е почти непрекъснато в мола или почти непрекъснато на ресторант. Отива на работа, работи, връща се, минава през хранителния магазин, на аптеката, евентуално и се прибира от дома си. Да, хората, които отиват на работа в мола обаче. И ще стигне и до там. За населението, което практически няма да бъде затворено, това не представлява голяма трудност. Няма забрана за напущане на дома, няма забрана за движение по улиците. Има и проблем и тежест за тези, които бизнеса им е такъв, които работят в моловете, които работят в заведенията. И там държавата, доколкото чух вчера, ще се опита да компенсира нещо. Да, тя трябва да го направи. Ако не е достатъчно, трябва да направи и повече. След малко ще говорим за това и с икономическия министър, но аз по-скоро ви питах и като говорих за натиска на лекарите. Ако искате, го коментирайте и ни кажете поне вярно ли. Имало ли е на места дори предупреждения или по-скоро наистина заплахи за това, че ще се излиза на протест? Лекари ще протестира за това, че са толкова натоварени, а нищо не се прави от държавата? Сега, лекари, български лекари няма да излезнат да протестират на фона на епидемията. Аз затова бях малко емоционален в едно студио преди два дни. Защото определени части от нашето общество, за щастие малцинство, разбират тази наша хуманност и тази наша отдаденост към професията като слабост. Тя не е слабост. Ние просто не можем да си позволим да напуснем работните си места за разлика от всеки друг. Няма как. Аз дори да видя, ще осъдя ситуация, в която български лекари и медици на фона на застрашаващата вълна от епидемия, която залива българските граждани, излезнат да протестират. Ние можем да протестираме по всяко друго време, няма да протестираме по време на епидемия, защото знаем своя хуманен дълг. Но не бива някой да си мисли, че това е наша слабост. Хипократовата клетва ни дава дълг, който казва, ако видиш страдаш, ако видиш паднал на земята пред теб или не само или на работното си място, задължително трябва да му помогнеш. Това обаче, като общество и като общност на лекарите,
не бива да бъде разглеждано като слабост от страна на тази общност. Въпросът ние имаме своето достоинство. Смятате ли вие и лекарите, че държавата държи по контрол ситуацията? Трудно е да се каже, че такава ситуация може да се държи непрекъснато под контрол. Тя предвижда нещо, опитва се да го направи, но не се случва така, както го очаква. Давам пример с тестването. Първоначално смятахме, че няма необходимост от масово тестване, защото не беше толкова дифузно разпространението. Сега обаче става въпрос за необходимост наистина от бързо тестване на големи групи от хора. Не само затваряне, защото затварянето на заведения и на молове в крайна сметка не ограничава местата, където има много заразени. Нищо, че са дифузни. След малко да поговорим за това, но за да изчерпаме тази тема, вие споменахте едно интервю, едно ваше изказване, не лекувайте хора, които горят маски. Ще се извините ли за това? Смятате ли, че беше твърде дълго? Аз не казах така. А как казахте? Аз казах, колеги, вие не сте длъжни на тези, които ви смятат за невежи и за конспиратори. Защото когато българските лекари казват и малко преди да влезнат в отделението COVID-19 да лекуват с скафандрите, казват, това е опасна инфекция, срещат в част от обществото неразбиране и ги наричат конспиратори и невежа, вие не знаете, това е конспирация. Това казах, не съм казал, че... Но всички казах, трябва да получат болнична помощ, разбира така? Се, да, и казах, че български лекари и медицински сестри имат възможност да лекуват и на други места, не само в България, където ще бъдат уважавани и където обществото ще смята, че те заслужават това, което правят за обществото си. Да, ние видяхме лекари да излизат пред болници и да призовават хората да спазват мерките. Всъщност, аз и преди съм задавала този въпрос, но по-скоро и на политици ми е интересно и вашето мнение. Досани ли са лекарите на обществото? Не, не са досани лекарите на обществото. Няма как да се... Ние сме такава професия. Аз пак ще го повторя. Ние не се ядосваме, ние само страдаме. И затова има бърнаут. Защото от една страна даваш много от себе си и когато не виждаш насреща адекватен отговор, това се натрупва в теб и още повече изтощава организмът и психически, а след това и физически. Да поговорим малко и за разпределението на медицинската помощ и по-скоро на лекарите и със страната, защото наистина има места и градове, където няма лекари или ситуацията е много тежка. Как стои положението с командировките и командировачните на лекарите? Имат ли такова разпределение? Трябва ли да бъде направено? Аз още не съм чул за реално командирован лекар или сестра от една област в друга. Този факт на неравномерно разпределение на медицински специалисти в страната не може да бъде променен за дни или за часове или в тази ситуация. А трябва ли да има командировки? Това също е важно да се казва. Аз си мисля, като че... се вижда каква е ситуация. Аз си мисля, че не трябва да се оставя нито една област без помощ. Трябва да се вземе правилното решение, независимо какво е то. Дали ще бъде командировки, дали ще бъде с финансов стимул, с по-високо заплащане. Държавата и оперативния щаб трябва да намери някакъв начин. Но това е временно решение, което сега да помогне в борбата с епидемията. След това има много по-важни неща. Да направим изводите си и да направим така, че да не оставяме области в следващите години без лекари и медицински сестри с целенасочена регионална политика. Съгласен съм с вас, но понеже постоянно призоваваме доброволци да се включат, студенти да се включат. Затова и ви питам, ако има области, като София, например, където да кажем има повече лекари, не трябва ли да се отиде от тук в област като Враца, например, където няма? Трябва, разбира се, как. Трябва. Ние затова направихме тази платформа, за координация на доброволци, за да този, който иска да бъде доброволец, да види кои болници и какви места и от какво имат необходимо, защото не е задължително да бъдеш доброволец в София или в Пловдив. Даже е по-достойно да бъдеш доброволец в Враца или в Видин. Да, където има проблем. Казахте тестването и според вас трябва да има такова, поне на определена област или как се го представяте и какво ще даде едно такова масово тестване? Аз нямах предвид масово тестване на населението, имах предвид възможността бързо и адекватно да се тестват всички, които имат симптоми. Защото в момента и тези COVID-центрове в медицинските центрове ще дадат тази възможност сега. Защото в момента, ако отидете на тест за PCR, времето, което ще мине от взимането на пробата до резултата е минимум 24 часа, а вече е 48. А той не е ефтин, да кажем. Да, и е не е ефтин. Ако трябва да кажем, че имаме хрема, температура или главоболие и кашлица в момента и трябва да ви тестваме да отграничим дали имате COVID или не, с бързи антигенен тест ще стане за 5 минути, ако сега аз имам в мен и ви го направя зад камерите. Трябва ли антигенният тест и резултатите от него също да влизат в общата статистика според вас? Според данните, които имаме от Съединените американски щати, да. Според Европа все още е
казват, че трябва всяка държава да реши сама за себе си. Правят ли се и ако не, кога ще се правят и онези комбинирани тестове за COVID-19 и грип? Ами аз лично мисля, че те са по-скоро важни от така чисто научна гледна точка. Симптомите са почти същите. В дадената ситуация, така както виждам, че протича инфекция от коронавирус, човека, ако е хванал грип, е късметлия. Сега и на финала, наистина с кратък коментар ви моля, от утре ще има ли или няма да има електронни направления? Все още... Аз не съм IT-специалист, да, и няма как да кажа дали знам дали от утре ще има. Категорично няма лимит на тези направления? Да. Ще се издават при определени симптоми, колко трябва да има такъв? Минимум 2. Тоест не се върви към от едната крайност в другата, от много презапасяване и даване на много направления към това да няма много направления. Единствено за бързите антигенни тестове щаба обяви, че всеки, който се самонасочи с симптоми, ще бъде тестван в COVID, а за PCR-ите ще преценява личния лекар. Добре, много ви благодаря за този разговор в нашето студио. Да се надяваме, че и нещата и организационно в следващите дни ще потръгнат още повече с новите мерки, за които говорихме. Новините в 8, а веднага след това и политическия разговор, важен, свързан с икономическите мерки на правителството. Тук ще бъде министър на икономиката. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители, ви казваме. До сега говорихме за здравната тема и гледната точка на лекарите към COVID-19 и новите мерки, които, знаете, от утре ще влязат в сила. Но какви са икономическите мерки на правителството, особено за онези сектори, на които на практика от утре ще им бъде забранено да работят? Мой гост е министъра на икономиката Лъчезар Борисов. Добро утро, здравейте. Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. След като дълго време беше обявявано и категорично казано, включително от премиера, че затваря на държавата няма да има. Трудно ли се взе едно такова решение сега? Търсахме един много важен и много тънък баланс между строгостта на противоепидемичните мерки, индекса за строгост и свободата в икономиката. Наистина, на база един много дълбок анализ, на база много дълбоки дискусии с щаба, с всеки един от министрите по сектори, стигнахме до едно такова решение, което считам, че от гледна точка на постигнатия резултат е относително много добро, защото индекса на строгост на противоепидемичните мерки ще бъде покачен и така преследваме най-важната цел и най-ценното – живота и здравето на хората. А от друга страна, за да имаме икономика здрава, трябва да имаме и здрав народ. Така че постигнахме един баланс, така че да имаме много свобода и в икономиката, за да има малко затворени сектори. Един от основно затворените сектори е ресторантьорството, но сектора на търговията изцяло остава отворен без моловете, така че да не прекъснем доставките. Защо правите това изключение за моловете? Между другото, и това беше едно от нещата, които чете сега на нашата Facebook страница. Каква е разликата дали магазините ще бъдат в мол или в на една търговска улица? Защо се прави тази разлика? Както казах, решението се взе на база на много дълбоки анализи, включително статистически, икономически. Това беше мнението на оперативния щаб, на нашите лекари, които представиха такива икономически анализи от различни университети, от различни институти, а и това е тяхното мнение. Аз лично, като министър на икономиката, не исках да има затваряне в сектор икономика, но важното е, че това ще бъде само за 3 седмици, така че на 21 декември бизнесът отново ще работи. Това е нашето обещание към тях. Да, поехме този ангажимент към бизнеса. Да, питам ви дали сте сигурен, защото и до сега категорично беше казано, че няма нищо да се затваря, но това не се случи. Това е ангажиментът, който сме поели към бизнеса. Все пак трябва да се съобразим и с епидемиологичната обстановка и да мислиме за здравето на хората. Трябва да бъдем солидарни към нашите лекари. Към момента има 2000 лекари, които не могат да ходят на работа, защото са заболели от коронавирус. За това не закъсняха ли тези мерки? Мерките, аз считам, че не са закъсняли. Защо? Защото както при лечението на коронавирус, така и при вземането на такива решения има
определени протоколи, има определени планове. Тези планове са свързани с показателя, че такъв тип мерки се взимат, когато заболелите станат 600 на 100 000. Това направиха всички европейски държави. Разбира се, при тях пандемията тръгна малко по-рано. В момента, в който в България достигна този показател, се наложи да вземем такива мерки, за да бъдем отговорни към здравето на хората. Но със сигурност сте чували вече обвиненията, че ако от едната страна са били лекарите, от другата страна вие и вашите колеги министри, до момента е натежавало политическото говорене и политическите решения за сметка на здравните такива решения. Както казах, това се взима, решенията се взимат на база много дълбок анализ, както икономически, така статистически, така с статистически данни, които са свързани с медицината и лечението на хората. Следвали сме най-добрия протокол, който се прилага в Европа. А показател го казах вече. Добре. Хайде да поговорим тогава за този анализ, който сте си направили. Колко ще загуби още икономиката ни сега заради тези три седмици? Този анализ сочи няколко неща. На първо място, това, което ние би трябвало да инвестираме, за да подпомогнем икономиката, е около 350 до 400 милиона лева минимум, изхождайки от тези мерки, които предприемаме. Може би в структурата на брутния вътрешен продукт ще имаме едно намаление, което може да достигне в така най-песимистичния сценарий до 1 милиард, но считам, че това можем да компенсираме. Да поговорим за хората, които от утре трябва да решават неплатен отпуск, ако имат платения и малко по-ясна ситуацията или пък работодателите ще решат да ги освободят. За работещите на 8-часов работен ден е оговорено в основни, т.е. в трудовия им договор, компенсацията 24 лева за всеки ден, в който са в неплатен отпуск. Точно така, това е една много добра мярка, която ще бъде за секторите, които са административно затворени. Ние вече знаем кои са тези сектори на база на заповедта на министъра на здравето. Мярка, която много бързо може да бъде изпълнена, тъй като вече се взе такова решение. Тя ще бъде изпълнявана от колегите ми от Министерство на труда и социалната политика. На следващото място... Колко ще бъде бюджета? Колко ще отиде за тези... за тази мярка? Бюджета към момента е само стартираме мярката, т.е. осигурили сме бюджет, с който мярката да започне да работи веднага, така че продължаваме работата ни. Средства ще има, така че да бъде изпълнена мярката до край, да докоснем абсолютно всички засегнати браншове и засегнатите хора, така че да поддържаме работната сила. Но пак повтарям, че 3 седмици ще бъде тези административни мерки. Да, но за тези 3 седмици, ако приемем, че наистина от понеделни хората ще са в неплатен отпуск и получават по 24 лева на ден, това по сметките са около 360 лева. Смятате ли, че са достатъчни за едно домакинство 360 лева? Разбира се, има и други мерки. И мярката 60 на 40, ако работодателите преценят да запазят своите работници. Съществуват и други мерки по отношение на дори да осигурим на някои от хората, които трябва да не могат да гледат своите деца, да бъдат осигурени детегледачки. Включително има и възможност за компенсиране на някои разходи. Ще въздействаме и чрез икономически мерки. Разработваме един доста сериозен пакет. Споменахте отново мярката 60 на 40, само че ние вчера в нашото студио коментирахме с работодатели и синдикати тази мярка. И тук се чу от господин Велев, например, защо в другите страни мярката е 60 или 90, наклонена черта 0, а тук се очаква и работодателите да имат своя принос. Защото прилагаме различен пакет от мерки, защото България има един от най-ниските данъци, една от така най-облегчените данъчни режими в цяла Европа. С средствата, с които разполагаме от бюджета и с средствата от европейските фондове, прилагаме максимума като мерки, който може да бъде приложен към бизнеса. Може би пропуснахме една от мерките, които са на Министерство на труда и социалната политика, където хората могат да бъдат компенсирани с 610 лева, ако са в неплатен отпуск. Отделно са 24 лева на ден, които са за административно затворените сектори. Ще поговорим и за това и по-скоро за административната част на нещата, но нека да изчерпаме темата за тези мерки. Как тогава, ще ви попитам така, знаем, че хората, т.е. бизнесите, които ще са затворени, те няма да имат никакви приходи, но продължават да имат разходи. Защо се очаква, че могат да доплащат заплатата на служителите си? Откъде? Тук ще ви дам отговор по отношение на това, че още в първия ден, когато оперативният щаб и министъра на здравето заявиха намерение за затваряне на някои сектори,
които ние на база на този анализ ограничихме да бъдат абсолютно най-малко. Аз съм влязъл в комуникация с всички работодателски организации и започнахме да анализираме възможните мерки, които могат да бъдат предприети в икономически план. Още повече разполагам с търговски представители зад граница, които са представителите на България, с които на ежеседмична база получаваме информация как действат мерките, какво се прилага в такива случаи. И това, което се споразумяхме с бизнеса, че една добра мярка при едно такова затваряне на някои, административно затваряне на някои сектори, които, пак казвам, в България са най-малко, е да компенсираме точно техните фиксирани разходи. В момента водиме разговори, дори да облекчим една такава процедура, която да бъде още по-опростена, да стъпим на база на процент от оборота. Разбира се, тази дискусия продължава. Вчера съм се чул с всички работодателски организации и с двете синдикални организации. Обяснете ни процент на оборота, какво имате предвид? Процент от загубения оборот. Те първа с тях в рамките на следващите ден или два ще преценим какъв да бъде този процент. На изминал период, миналата година, същия период, на каква да, база? Да, идеята е да използваме изминалия период на миналата година или пък средномесечния за цялата година, така че да се направи съответното процентно отношение за тези три седмици, пак повторям, три седмици, в които няма да се работи, ние да компенсираме този бизнес. А другото за да предложение? Реализираме тази мярка, пренасочваме около 156 милиона от оперативна програма иновации и конкурентоспособност, които бяха предвидени за две други процедури, но там разплащането ще бъде доста напред във времето. Тези процедури не ги затваряме, те остават отворени, но ги отлагаме за началото на следващата година, така че този ресурс ще бъде пренасочен за тези цели. Включително работим и по осигуряването на допълнителен ресурс и с вице-премиера Дончев, и с колежката Сачева, така че ресурса, който ще осигурим, ще бъде... Допълнителен ресурс откъде? Над 300-350 милиона лева. Допълнителният ресурс ще бъде и от други оперативни програми, където има някакво забавяне или не, мерки, които не са толкова важни към момента. Разбира се, в крайна сметка ще разчитаме, ако се наложи, на бюджета. Другото предложение е държавата да плаща 80% от заплатата на работещите, за да не бъдат уволнявани и освобождавани. Аз току-що казах, че имаме мярка, която е за подпомагане от една страна на работниците, от друга страна за подпомагане на фирмите, така че кумулативно считам, че ефектът ще бъде достатъчен. Една от критиките, която получавате, е, че и до момента, заради първата вълна, твърде малко пари са стигнали до бизнеса и са стигнали до по-малките предприятия и фирми. Само 173 милиона лева, пак вчера стана дума и това число беше казано, като компенсация от първото затваряне. Защо? 173 милиона лева са само от една от мерките за микро и малки предприятия, по която искам да кажа, че и до тук тези сектори, които и сега ще бъдат засегнати, ресторантьорство и туризъм, са получили доста средства. По-конкретно са получили 23 милиона лева. Тая помощ ще продължи сега с новите мерки за тези сектори. По отношение на процедурата за средни предприятия, до дни ще бъдат обявени списъците с класираните кандидати, които ще получат 200 милиона лева. В момента с министъра на финансите работиме по финансов инструмент с банкови гаранции през фонда на фондовете, така че ние да авансираме и плащания по тази процедура, така че средствата да стигнат веднага до бизнеса. От тук нататък продължаваме с 6000 още микропредприятия, които с заповед моя се преразглеждат техните апликации и още 53 милиона лева съвсем скоро, може би до декември месец, ще бъдат на разположение на бизнеса. Общо като Министерство на икономиката и Министерство на труда и социалната политика, пакета от средства, който е инвестиран в бизнеса, е над 1 милиард лева. И мога да ви кажа, вие споменахте само 173 милиона, които са кеш грант. Оттам нататък и през закона за инвестициите, и през фонда на фондовете, и през Агенция за малки и средни предприятия сме инвестирали средства в бизнеса. Те са достигнали до бизнеса, категорично го утвърдите. Категорично, да. През Българска банка за развитие към физическите лица са 95 милиона лева, като сме подпомогнали близо 23 000 физически лица с безлихвени кредити. В допълнение на това към бизнеса са насочени през Българска банка за развитие 130 милиона лева към
над 900 компании. В момента, вчера излезе нотификацията ни от Еврокомисията на база взето решение преди две седмици от Министерски съвет, че разширяваме мярката и така вече бизнесът, малките и средни предприятия при облекчени условия с обезпечени от Българска банка за развитие от 80% ще могат да получават кредити до 1 милион лева и до 2 милиона лева ще могат да получават големите предприятия, защото те до сега бяха изключени от тази процедура. Тази мярка ще работи до средата на следващата година. При необходимост може да бъде удължена, тъй като разполагаме с достатъчно финансов ресурс за изпълнението и в Българска банка за развитие. Но ето и сега говорите за кредитиране, господин Борисов, а те ви питат, не трябва ли да има и безвъзмездна помощ, тя да е повече, защото не задлъжняха ли много фирмите с тези? По мярката 60 на 40, само да довърша казаното, са инвестирани над 550 милиона лева за запазване на работни места. Това са средства, които са стигнали в икономиката и в бизнеса. И това беше една наистина много добра и бърза мярка, която се използваше и от големите компании, тъй като повечето от останалите мярки бяха съсредоточени върху микро-малкия и среден бизнес. По отношение на безвъзмездната помощ, както казах, до дни ще бъдат обявени резултатите за финансиране на средните предприятия, които са 200 милиона лева. 53 милиона ще достигнат за тези нови 6000 компании, които бяха отхвърлени на предния етап за бизнеса. През Агенцията за малки и средни предприятия 5 милиона лева ще приключим съвсем скоро средствата, които са по линия на иновации, Националния иновационен фонд. Там имахме и средства за дигитализация и те ще бъдат тотално раздадени. Това е една ваучерна схема и продължаваме с новата мярка, която споменах за затворения бизнес в момента. Нека да уточним още веднъж, защото виждам и такива въпроси, като говорим за кредитите. Така наречената кредитна ваканция за фирмите ще бъде ли удължена и какви срокове? Между другото, една от най-добрите икономически мерки беше този мораториум, който със съдействието на всички търговски банки на Българска народна банка беше приложен и около 9 милиарда кредити бяха разсрочени. От тук нататък трябва да имаме и здрав банково-финансов сектор, както искаме да имаме и здрава икономика, и здрави хора, и здрава социална система. Така че по-важното е, че имаме механизми през фонда на фондовете и Българска банка за развитие за тези гарантирани кредити, чрез които те могат да бизнесът би могъл да преструктурира своите налични експозиции. Тоест отговорът е не, няма да се преосмисли. Казах, че съществуват други механизми през Българската банка за развитие, където можем да достигнем до обезпечаване на кредити до около 2 милиарда. Около 1 милиард може да бъде обезпечен през подобна гаранционна процедура, за която също няма ограничения за средни и големи предприятия през фонда на фондовете. Вече три банки са подписали своите споразумения партньорски с фонда на фондовете. Очаквам те да станат 8. Така че тази мярка ще работи още дълго време и фирмите ще могат да се възползват от кредити, които в голяма степен ще бъдат обезпечени от държавата и биха могли частично да преструктурират своите налични кредитни експозиции. И още малко зрителски въпроси. Относно мярката за микро и малки фирми, какво се случва с близо 6000 проекта, за които няма никаква информация относно дали са одобрени или отхвърлени, няма публикувани списъци? Току-що ви го обясних преди малко. Това са 6000 компании. Издал съм заповед, комисията работи. Очаквам тя да приключи и тези 6000 компании, чието документи при преразглеждането са наред, ще получат своите средства от 53 милиона лева. Отново е за забавянето или за администрирането на определените мерки. Вчера отново стана дума. Не трябва ли да се мисли, например, НАП да се включи по-ефективно и бързо да се случват тези неща, защото, например, каза господин Валев, механизмът на програма конкурентноспособност се бави вече половин година и изобщо била по-трудно. Да, такива са механизмите, такива са правилата, които спазваме, така че ние от една страна не можем да нарушаваме европейското законодателство, но по новата процедура, която е за затворения бизнес, нашето желание тя да бъде на първо място много публична и прозрачна, на второ място изключително бърза и изключително опростена. И вие сама казахте, че е хубаво да включим колегите от НАП. Провел съм тези разговори, те са поели своите обещания, тъй като те разполагат с цялата налична информация, с която ние би трябвало да разполагаме. Ще осигурим това съдействие през тяхната електронна система, така че това ще се случи. Освобождаване от данъци и осигуровки ще има ли като мярка? Освобождаването от данъци и осигуровки само за 3 седмици затваряне поставя своите доста големи въпроси. Това може би е въпрос към министъра на финансите, но само за 3 седмици и то само за няколко сектора, това е една доста крайна мярка, която би трябвало да се дискутира доста сериозно и с министъра на финансите, и с работодателските организации.
Важното е ние в момента да осигуриме ликвидността на бизнеса през другите останали мерки. По-дългосрочно тогава, ако не само за тези три седмици, може ли да си мисли и въпрос естествено за ДДС, стои ли в момента и за други сектори? Много добре знаете, че правителството и Народното събрание предприеха антикризисни мерки за най-засегнатите сектори. Това бяха ресторантьорство, туризъм, така че ДДС-то в този сектор е 9%. То даде в определена степен своите ефекти, а и в наши предишни срещи аз съм ви казал, че съм против промяна на цялостната данъчна система, защото тя дава добри ефекти от гледна точка на изсветляване. Имаме една от най-конкурентните данъчни системи в Европа, което ни е важно за инвестициите. Считам, че тя трябва да бъде запазена такава. Но тази здравна криза, която прелява в икономическа, дава своите резултати. Сега за последния месец в бюджета, само за един месец, имаме със 70 милиона по-малко приходи от ДДС. Така че следващи допълнителни мерки не биха могли да се прилагат в тази посока, защото за да имаме здрава здравна система, ние трябва да имаме и здрава икономика. Още един зрителски въпрос. Ще бъдат ли освободени от наем наетите общински и държавни заведения за времето, в което не работят с клиенти, включително и във вашето министерство, ви пита Таня Дилова. Аз считам, че една такава мярка е дискусионна. Би могло да се мисли в такава посока, по някакъв допълнителен начин държавата да подпомогне бизнеса, но не знам доколко има такива обекти, които са държавни и са отдадени под наем на някои от засегнатите сектори. Това би могло да бъде проверено и дискутирано. Между фирмената задлъжнялост и при предишното ваше гостуване, аз ви зададох този въпрос. Вие сега на няколко пъти казахте, че сравнително малко сектори са затворени с новите мерки, само че те нещата са много навързани. Ефекта на доминото, така или иначе, може би ще стане факт. Защото дори да не е затворен даден сектор, когато работниците излязат в отпуск, за да се грижат за децата си, които не са на детска градина или училище, то тогава индиректно и тези сектори се затварят. Колко се задълбочава така проблема? Проблема се задълбочава и това коментирахме в началото, че със сигурност ще има икономически ефект върху брутния вътрешен продукт, който коментирахме, но пък за тези проблеми са взети съответните мерки, дори за детегледачки, за определени хора, които не могат да се справят, за компенсиране на хората, които са използвали своите платени отпуски и отидат в неплатен отпуск да бъдат компенсирани, така че всеки един от тези дори дребни детайли, те не са дребни, е помислено за тях. А хоум офисите по някакъв начин ще бъдат ли стимулирани и подпомогнати фирмите, които трябва сега да минат на такъв режим? Аз мисля, че целият свят в момента се дигитализира и това е една възможност за тези бизнеси, които минат на хоум офис. Те дори по този начин пестят разходи. Това е нещо, което се случва в целия свят. Така че не виждам необходимост от допълнително стимулиране на хоум офиса. Като министър на икономиката ви питам, има ли сектори, които са привилегировани, на които се обръща повече внимание и други, които остават в периферията и не се подпомагат в този момент? Никога не би трябвало да правим разлика между секторите. Трябва да има помощ за всички. Ние сме една икономика и когато говоря за това, наистина се обръщам отново към хората да търсиме повече солидарност. Солидарност, която виждаме на ниво Европейски съюз, всички държави, включително България, участва в тази солидарност за ваксините. Очакваме съвсем скоро да имаме ваксини през декември или през януари. Тази солидарност, за която говорим, виждаме и на глобално ниво, където страни от G20 вече говорят за това. Нека да бъдем по-солидарни в България, да спазваме мерките, да предпазиме нашите лекари, да предпазим и нашата икономика. Да, но от всякъде се искат повече пари, повече финансиране. Задава ли се нов заем тогава за страната ни или ще се оправим с парите, които имаме? България в рамките на своите отношения с Европейската комисия има такава възможност. Дори това е договорено в част от мерките, които са за страните членки. Тоест на този етап нова емисия дълг, както предната, по-скоро не се очаква, но имаме такъв механизъм, имаме такъв буфер, освен буферите в централния бюджет, освен буфера, който стои неприкосновен в фискалния резерв от 4,5 милиарда лева, имаме и такъв буфер, който идва по линия на Европейската комисия. Още едно зрителско мнение ще ви прочета. Аз съм микропредприятие, до сега една стотинка помощ не е стигнала до мен. Министърът много ме оборави с цифрите, но ако кандидатстваш по 60 на 40, не може по грантовата схема. Тоест, 14 дни за едната, докато дойде отговор, 20 по другата по грантовата схема, няма отговор от 6 месеца, няма ежемесечен заплата, и ток, и тя, вода и така нататък. Тромова и сложна система.
спазваме правилата, но ако говорим за микро и малки фирми, както казах, абсолютно всички, които проекти са минали са 100, за 173 милиона са разплатени. Явно конкретният казус е бил в тези, които са имали или административен някакъв проблем, което в момента чистиме и в момента тече преразглеждането на следващите 6000 компании. Тъй като се правят и политики по време на пандемия, изобщо можем ли да говорим обаче за инвестиции в момента? Политики се правят и това е наистина един от първите бюджети, който дори по време на пандемия провежда политики, политики на бъдещето, като се акцентира върху образование, акцентира се върху здравеопазване, върху сектори, които са много важни за бъдещето развитие на икономиката. По отношение на инвестициите, към момента сертифицираните проекти от страна на Министерство на икономиката по закона за насърчаване на инвестициите са на стойност 750 милиона лева, което е доста повече спрямо от други предходни години, които не сме били в криза. Създаваме 3500 нови работни места и в момента работиме по още два проекта, които са значими. Единият е на стойност 100-110 милиона лева, втория е на стойност 80 милиона евро, така че се надявам в края на годината да приключиме с сертифицирани проекти за инвестиции на стойност около 1 милиард лева. Извън това, в рамките на третото тримесечие на тази година в брутния вътрешен продукт, в неговата структура се видя така един добър първи сигнал по отношение на това, че инвестициите в структурата на БВП нарастват спрямо второто тримесечие с 4,3%, защото във второто един от големите проблеми на спада бяха точно инвестициите. Тоест имаме първи сигнали. И по-важното е, че в структурата на брутния вътрешен продукт виждаме през третото тримесечие едно доста ускорено нарастване на потреблението. Тоест потреблението на домакинствата, потреблението на бизнеса, потреблението на държавата и той е с над 9% в реално изражение и то по време на криза, което означава, че в определена степен, чисто макроекономически погледнато, мерките действат. Тези мерки обаче, ако и надяваме се, че ще имат своя здравен ефект, пак ви питам и с това ще завършим. Какъв ще е икономическия? Ще обеднем ли или поне се очаква да запазим тези нива? Говорим личен бюджет и не само. Изхождайки от анализа на потреблението и от анализа на състоянието на работните заплати, към момента специално за населението, които не са пряко засегнати и не са станали безработни, или пък не са попаднали в някакво административно затваряне, не се очаква промяна в техните лични бюджети. Като държава на ниво брутен вътрешен продукт, естествено, имаме спад и се надявам в края на годината спада да остане на нива около 5%. Ако е под 5%, наистина ще бъде прекрасно. Кога ще са най-тежките месеци, като говорим за прогнози? Надявам се в началото на следващата година с идването на ваксините да бъде преодоляна пандемичната криза и оттам нататък икономиките да тръгнат в своя напредък. Имаме добри сигнали от гледна точка на прогнози и прогнозата на Европейската комисия и прогнозата на Международния валутен фонд в рамките на следващите две години да възстановим нашите икономики. Категорично ли мислите, че заедно с здравните мерки обяснихте и навреме анонсирахте и изобщо може да се справите и с икономическите такива? Защото хората казаха, добре, затваряме, обаче икономиката също е важна. Абсолютно е важна и затова казвам, че търсахме този баланс. Максимално малко да бъде засегната икономиката и максимално добър здравен ефект да се постигне. Фалити очаквате ли? Винаги е възможно. Сега ще погледнем към фитнесите, за това ви питам. Винаги е възможно в една такава критична ситуация да се стигне до такива фалити. Важното е като цяло да запазим бизнеса колкото можем по-добре, да го развиваме напред. Така че това е възможен на сценарий, но колкото по-малко бъдат тези фалити, толкова по-добре. Затова се стараем да постигнем на този резултат. Да, и бизнеса да стига до тези ресурси, за които говорихме, и то на време, а не докато се чака администрирането им наистина да фалират. Затова беше важен този разговор и това уточнение. Благодаря ви Благодаря много. Именно сега към фитнесите, затова и завършихме разговор. Ще погледнем сега. Новите мерки, знаете, за ограничаване на разпространението на COVID-19 започват от утре. Така се подготвят фитнесите, които ще бъдат затворени отново и ще се възползват ли от компенсациите, които правителството предлага за персонала. Ще разберем от Боряна Черганова. Здравей! Криси, здравей, намирам се в един столичен фитнес. Това са последните часове, в които трениращите могат да се възползват от уредите в тях. Затова най-напред да попитам един трениращ и спортуващ. Здравейте. Добро утро. Как реагирате на идеята да се затворят фитнесите след утре? Значи, както беше през пролета, много лошо решение. Много лошо решение, направо безобразно и безмислено. Значи, тук никой не се е разболял.
цяла година от нищо. И ако някой нещо все пак се е разболял, той се излекува съвсем бързо, понеже е здрав и читав. Така че няма никакъв смисъл това нещо. Виждаме, че кпите и вие от енергия. Да. Без маски сме тук, на дистанция. Спазва се и дезинфекционният режим. Да. Маски не. Тук няма никакъв нужда от маски. До рецепция има дезинфектанти. Има всичко. Тук минават подовете, чистят през половин час. Прекрасни, лъщящи, туалетни. Къде ще тренирате, когато затвори фитнес? Ами по градинките. По градинките ще ме гонят полицаите, както ме гонеха пролета, но с тренера ще продължим да тренираме. Добре, нека да кажем на нашите зрители, че около 50 000 са заети в тази сфера и се занимават с фитнес услуги. Петър Ангелов е тук от Асоциацията за здраве и фитнес. Добро утро! Подготвяте ли се вече за второто затваряне? Това не е първия път, в който вие трябва да изживете това. Човек се подготвя за нещо добро. Ние просто с голямо нежелание и неразбиране ще затворим залите. Защо неразбиране? Ние смятаме, че фитнес е преди всичко е здраве. Не напразно нашия сектор се нарича здраве и фитнес. Ние смятаме, че нашата услуга от първа необходимост, наред с здравните услуги, наред с болничните услуги, наред с фармацевтичните продукти, наред с стоките от първа необходимост. И това да спреш възможността на хората, които разбират, че фитнес е здраве, да се грижат за профилактиката и за своето здраве, това за мен е просто пълно безумие. Защото, както каза колегата, парковете и градинките, това беше добре през лятото и ние апелираме хората да не спират да спортуват, не само в залите, но много по-трудно да намериш място, което спортуваш, което е студено вън. Затова залите са една алтернатива. Друго, което искам да кажа, че залите са много, абсолютно безопасно място. Значи, скоро излезаха изследвания. На 100 000 човека, на 100 000 посещения в залата, 0,2% само е отчетени случаи на COVID. 0,2%. Залите са едно безопасно място, защото хората, които идват тук, прекрасно разбират какво е здраве, спазват хигиенните мерки. Ние също ги спазваме най-стриктно. Всеки човек, който влезе, се дезинфицира на вратата, непрекъснато минаваме по уредите. Просто хигиената е на много високо ниво. Възползвате ли се от икономическите мерки, които бяха предприяти и след първото затваряне на фитнесите и сега това, което се предлага по 24 лева на ден да се плаща на хората, които са заети и ще бъдат освободени от работа? Ние се възползвах от мярката 60 на 40. Тя за мен би трябвало поне да бъде 80 на 20. Новата мярка, която е 24 лева, ние не смятаме да се възползваме от нея, защото това е подигравка с хората. Значи, как ще посрещнеш кола? Значи, за тези, тя се плаща на работен ден, да не забравяме. Значи, до 21-го, като е локдауна, хората ще вземат по 480 лева и ще посрещат Коля. Това е просто подигравка. Кой ние няма да се възползваме, защото хората, това е, за мен не е реална помощ. Друго, което е за икономическите мерки, имахме няколко пъти среща с министъра на икономиката, и стария и новия. Бяха ни обещали много работи, бяхме почнали да разписваме мерките и на всичко спря, нищо не се случи. Тези програми, които непрекъснато се промотират, че са за бизнеси, нали? Те не работят и до нас пари не са стигнали. Някои от колегите са кандидатствали и пари до сега никога не е стигнал. Не е въпросът само да се говори, пари трябва да дойдат и то много е важно кога ще дойдат. То мина цяло лято, минаха не знам колко месеца вече минаха от тези мерки, които ни много страдахме от предишното затваряне, пари никой не е получил. Тоест, тези мерки в нашия бранш не работят. Друго искам да кажа, ние не сме само фитнес зали, ние сме, това са всичките студия за йога, за танци, в учителищата, които народни танци, всякакви такива физически активности, това са хората от нашия бранш. И заедно с всичките тях правим 50 000 човека. При първото затваряне на фитнесите и всички тези зали и школи загубихте много от клиентите си. Сега какво очаквате? Първо хората се страхуват действително. Те са податливи на паниката, когато се разпространява навсякъде. Друго, което хората губят навик. Значи хората, както около 2 месеца трябва на един човек нов да се създаде навик да ходи, да стане необходимост, така и за около 2 месеца се загубва навика вече да ходи в залата. И после много по-трудно да си създадем новото навик и ние пак да ги привлечем в залите. Какво ще правите с вашите служители в следващия месец? Не се знае дали до края на годината всъщност ще бъдат отворени. Ще ги държиме на работа. Това е. Ще ги задържиме. Няма да ги пуснем в отпуск. Как ще се случи това? Взимаме кредити,
не знам дали ще мога да ги върнем. Изобщо поема огромни рискове. Как се случи? Не е лесно. И нямам панацея и обща рецепта как се случи. Всеки си поема огромни рискове, нали? И това е, но за мен хората, които работят в сектора, те са най-важни. Това са обучени хора, хора ентусиазирани, които дават всичко от себе си, за да се грижиме заедно за хората. И те завъжават грижи и уважение по същото. Това са и прощалните часове, в които хората преди Коледа ще могат да посещават фитнеса. Благодаря ви много за това участие. За съжаление, да. Аз благодаря. Това е, уважаеми зрители, от тук. Последни часове, в които всеки, който иска, може да ползва фитнесите. До 21 декември те ще бъдат затворени. И очевидно за това са и недоволни както посетителите на фитнесите, така и техните собственици, но с нещо, с което ще трябва да се съобразят. А с новите мерки ще се съобразяват и всички заведения за хранене и развлечения, които от утре с заповедта на здравния министър също преустановяват работа. Какво е мнението на бранша и как ще работят хотелите, ще разберем сега от Двит Сокнаров. Добро утро! Добро утро от един от хотелските ресторанти в центъра на Поморие. Тук базата работи целогодишно, но изникват доста въпросителни след заповедта на здравния министър, която включва, както и вие казахте, затваряне на заведенията. Как ще работи хотелът без ресторант? Този въпрос задавам на собственика на хотела Георги Тръпков. Добро утро, господин Тръпков. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите. Периодът е такъв, кризата е офанала всички ни и трябва да приемем нещата такива, каквито са. Мисля, че просто трябва по-позитивно да гледаме на всичко, което става около нас. И това, което е като затваряне, като забрана, то не удря само по нашия бранш, въпреки че нашия сектор е най-уязвим, може би. Така или иначе всички бизнеси са поставени под напрежение и под напрежението да ще фалират ли, как ще се грижат за екипите си, за хората, с които работят. Как ще работи хотела ви, ако ресторанта не работи? Трудно ще работи. Все пак е нещо това, че хотела, нали, хотелите ще работят. В смисъл, че може би има колеги, в които ще имат и гости, ще имат клиентела. Но общо взето за по-голямата част на хотелите, където не може да се сервира храна в търговска зала, ще прибегнат до услугата Room Service с доставка на храната по стаите, но не всички хотели са с стаи, които позволяват да се сервира храна. Това е така половинчато нещо, но е все пак нещо. По отношение на ресторантите, те голяма част от колегите ще затворят. Ще чакат някакви мерки, които са не мерки по заетостта, а може би и мерки по заетостта. Ще чакат някакви обезщетения да получат от държавата, съобразно българския стандарт. Каква помощ от държавата именно би била подходяща на вашия бранш? Това, което прави цяла Европа. Дава се процент от приходите за бранша. Осигуряват се служителите пак с процент от техните доходи, такива каквито са, каквито са обявени и съответно и на бизнеса, каквито данъци е платил. И с това се решава. То просто е елементарно и ясно и точно и е с български стандарт. Значи ние няма да даваме немски и австрийски обезщетения. При нас малко е по-сложно. Винаги се говори с бъдеще време. Говорят се за някакви грантови програми, но сега така е, че правителството така прави. След като трябва да затворите ресторанта, хотела ви ще остане ли да работи по време на докато действа заповедта? Вижте, ще работи хотела. Но ако вие смятате, че един хотел от 50 стаи с 2 или 3 стаи може да оправдае 2-3 стаи заетост, може да оправдае съществуването, то просто няма шанс. Това е безумие, ако се счита, че къде оставихме хотели да работят и те ще са добре. Няма такова нещо, но ние страдаме като всички други, нали? Твърдя го това нещо. В тази ситуация предстоят празници. Традиционно ще успеете ли да организирате празненства за Коледа, за Нова година, които традиционно така се правят тук в
ресторанта? По принцип, нашия обект за нова година има планирано мероприятие. Имаме хора, които даже са платили, но изрично с оговорката, че ако нещо се случи и бъде забранено празнуването, ще им върнем парите до стотинка. Очакваме, ако преценят хората, които разбират от това, от пандемия, че не е нужно и не трябва да има събиране на хора, ще им върнем парите и нормално ще постъпим както навсякъде в Европа. Добре, благодаря ви. Колеги, чухте, че и хотелиерите, и ресторантьорите са изправени пред трудност в сегашната ситуация. Само за финал да кажа, че тук ресторанта инициатори на инициативата Топъл обяд за медиците в Поморие. След затварянето от ресторанта обещават, че ще продължат да доставят топъл обяд на медиците. Благодаря ти, Давид. Продължаваме темата с още гледни точки. В следващите минути отиваме в Велико Търново. Там ресторанти и кафенета вече се готвят да затворят, но за някои от собствениците това е много притеснително, защото не е ясно дали ще могат отново изобщо да отворят. Какви са вариантите за оцеляване на бранша? Наживо сега включваме Мирела Домчева. Добро утро! Добро утро! Намираме се в едно малко квартално заведение в Велико Търново. Както виждате, в този ранен час клиенти няма, а персонала вече се готви от утре да затвори врати. Тук работят 17 човека. Едно от основните притеснения на собственика Алан Салман е това дали ще успее да задържи тези хора на работа. Добро утро! Добро. Кажете ни първо как продължавате от утре? Ами първо искам да спомена, че ние от нашия бранш осъзнаваме в каква деликатна обстановка се намираме. И също така ние 7 месеца, уверявам ви, правим всичко възможно да спазваме противоепидемичните мерки, което на нас ни коства изключително голям финансов ресурс. Как оцеляхте? Как оцеляхте след първото затваряне? Ами оцеляхме с помощта на кредити, с разбиране от страна на нашите наемодатели, персонал и общо взето беше много трудно. Вярвам, че голяма част от фирмите, дори да са имали някакъв финансов запас, тази обстановка вече продължава 7 месеца и при предстоящото затваряне на държавата и както най-вече за нашия бранш, ще бъде изключително трудно да преминем през всичко това, ако държавата не ни подпомогне с незабавни икономически мерки, които да бъдат отпуснати по по-лек критерии към фирмите и да бъдат доставени към нас по-бърз период от време. Тези 17 човека, които работят и разчитат на вас, как ги успокоявате предвид това, че точно в навечерието на празниците най-вероятно остават без работа? Ами за нас най-големият проблем е това, че ние всъщност нашия бранш не знаем при какви точно ясни критерии в тази обстановка ще отворим. И това внася една неяснота и несигурност както и в нас, така и в нашите служители. Ми правим всичко възможно, за да се задържим персонала, като прочитаме на храна за вкъщи, но тя... Може ли това всъщност да ви гарантира сигурен оборот, който да ви подпомогне в тази ситуация, докато няма да работите с клиенти в заведение? Ами би била някаква помощ, но в никакъв случай няма да бъде достатъчна. Сега, обръщам се и към председателя на местното сдружение в Велико Търново на хотели и ресторантьори Петър Стефанов. Господин Стефанов, вие от дълги години сте собственик на верига ресторанти тук. Колко човека работят при вас и вие как успявате в тази ситуация да ги успокоите? Ами аз съм в този бизнес вече 25 години. Не помня да сме имали друга година с такива трусове. Минали сме през мутри, минахме през хиперинфлация, минахме през световна икономическа криза, но такова чудо като сега не е било. Притеснени сме най-вече заради нашия персонал. Това е един бизнес, който разчита най-вече на своите кадри, защото ние без тях не можем да се развиваме, не можем да развиваме дейността си. Всъщност... Хората са изключително притеснени в момента. Някои вече така ми подхвърлиха, че нямат сигурност при нас и мислят да сменят бранша или да заменят за чужбина. Има ли ефективни мерки, от които вие в момента може да се възползвате, така че
наистина това да даде сигурност на вашия бизнес? Мерките, които бяха предвидени за нас, бяха много тромави и при нас специално не заработиха. Нито 60 на 40, нито 80 на 20. Ние сме големи заведения, които всеки месец трябва да акумулират огромни обороти, за да си платят огромните разходи. Като най-големия разход при нас е заплатите. Ние, за нас беше приоритет да платим заплатите на хората. И за това за нас е изключително трудно да отговорим на всички условия, които държавата изискваше от нас, да участваме по тия програми. Участвахме в една програма за безвъзмездни помощи за средно предприятие. Пуснахме документите юни или юли, не си спомням. Вече 5-6 месеца няма абсолютно никакво движение. Казаха ни, че евентуално бихме могли да разчитаме на някакво финансиране около средата на следващата година. Това за нас е, нали, постоянно всичко се говори в бъдеще време. Ще това, ще онова и нищо в момента. Всичко е толкова сложно, измислено и неработещо. Разноса на храна по домовете може ли да ви гарантира на вас сигурен оборот? Разноса на храна е при нас е около 10% от оборота на едно заведение. Ако ние сме разчитали да речем едно заведение да се обслужва от 30 човека, това означава, че при един разнос, който е 10 пъти по-малко от обикновения оборот, можем да поддържаме около 3 души, които биха могли да разчитат на заплата от нас. Останалите, за съжаление, трябва да отидат по тая програма за 24 лева на ден, ако отговарят на условията. Това са изключително малко пари. В навечерието на празниците не знам как тези семейства ще посрещнат Коледите, как ще се платят тока, как ще се купят подаръци на децата и ще ги сложат по тълхата. Просто не знам. Нека тези хора, които решават тези неща, да се замислят, при положение, че един депутат взема 5000 лева, как той ще изкара с 500 лева в декември месец? Той само тока е толкова. Благодаря ви. На финала на това включване отново се връщаме и към собственика на заведението, в което се намираме. Кажете ни, как ще успеете да запазите духа на хората си и как ще успеете да запазите вярата си в това, че ще преодолеете тази криза? Ще бъде много трудно, защото ние вече 7 месеца правим всичко възможно да го направим това нещо и да предадем по-позитивност към нашите служители, но в крайна сметка държавата ни принуждава и ни пречи всякакъв вариант. Осъзнаваме обстановката, но... Благодаря ви. Това е от Велико Търново, колеги. Чухте мнението на различни така собственици на малки и големи заведения в града и трудностите за тяхното оцеляване. Благодаря ти, Мирела. Сега към тема, която следим в нашия ефир. За съжаление, много дълго вече обаче се проточи ремонтът на Западен парк, вече повече от 2 години. Разказвали сме ви за това и преди, но каква е причината и кога ще бъде завършен най-накрая, ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро. Добро утро. Намираме се в централния вход в Западен парк в София. Ремонтът започва през 2018 година и трябваше да завърши през 2019. Общата стойност на проекта е почти 11 милиона лева, от които близо 8 са по европейска програма Региони в растеж. А останалите са съфинансирани от Столична община. Кога точно ще завърши ремонта и има ли нужда от допълнително финансиране, ще разберем сега от Андрей Зографски от Спаси София и от Димитър Данчев, дирекция Зелени системи към Столична община. Добро утро! Първо към Андрей Зографски от Спаси София. Какво е положението в момента с ремонта и защо според вас се забавил толкова много? Ами това по-скоро ще ви каже представителят на общината. Ние многократно сигнализирахме през тези години, че ремонтът се забавя и това е четвърти или пети вече аз загубих кое удължаване на ремонта е всъщност това. Признаха им се възможни причини, време, метеорологични условия, COVID, кризата и така нататък. За накрая изпълнителят всъщност
област да не носи почти никаква вина. Важното е, че ремонтът е на приключване, но още по-важното е, че според нас абсолютно скандално госпожа Фандъкова е входирала в Столичния общински съвет искане за кредитиране за 3,5 милиона лева от столичния бюджет за разплащане на изпълнителя на Галчев тук. Това, което е скандалното, че ако ремонтът беше приключил на време, до това нямаше да се стигне, защото парите щяха да бъдат верифицирани от Европейския съюз и изплатени, както вие казахте. Тоест в момента има опасност да не бъдат изплатени тези пари? Ами, абсолютно има опасност, защото вече управляващият орган МРРБ наложи санкция от 2,5 милиона лева на общината за този проект, т.е. от тези 8 милиона, които са по европейско финансиране, вече ще загубим 2,5 милиона лева и тези 3,5 заедно стават 6 милиона, защото не е сигурно, че особено при толкова скандални забавени проекти, че Европейският съюз ще верифицира, той ще потвърди и разплати средствата. На граф Игнатиев, ремонта на граф Игнатиев, който също е с европейски пари, все още не са верифицирани всички средства 2 години след приключването му и най-вероятно и няма да бъдат верифицирани. Тоест, от общо 11 милиона лева, от които 8 трябваше да бъдат безвъзмездна финансова помощ, излиза, че ние ще платим 9 като община. Изобщо това не е предвидено. Това са огромни пари от общинския бюджет, които можеха да бъдат насочени към други проблеми на общината, ако този проект беше ръководен в срок и качествено. Нека сега към Димитър Данчев. Какво е вашето обяснение? Защо бяха нужни тези 3 милиона и половина сега? Вижте, това не е нещо необичайно, отпускането на такъв... Това са взаимообразни средства, които са необходими с оглед разплащане на различни дейности по този договор, който има Столична община с Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Тъй като проектът включва договори с изпълнители по дейности, строително-монтажни работи, строителен надзор, управление на проекта, одит и публичност, тъй като управляващия орган изплаща и верифицира средства след искания за междинни и окончателни плащания, след реално извършени такива. Поради тази причина Столична община, за да не наруши своите договорни отношения с изброените преди малко изпълнители и дейности, е необходим такова взаимообразно отпускане на средства, за да може те да бъдат разплатени. Тези средства ще бъдат възстановени, след като оперативната програма възстанови средствата по проекта. Може ли само накратко да кажем до момента какво е направено и какво остава да се довърши? Ами, вие сами може да видите, че проектът е на финала, всичките подземна инфраструктура, настилките са готови, всичките подобекти като детска площадка, площадка за разходка на кучета, зелено училище, розариум, абсолютно всички тези обекти са готови. В момента е завършващата фаза, както на всеки обект. Това представлява озеленяването, както и разполагането на парковите елементи. Кога е крайната дата на завършване на ремонт? Ами, в края на този месец, началото на другия, паркът ще бъде напълно готов. Има ли възможност заради минусите? Реално срокът за административния договор е март месец 21 година. Има ли някаква вероятност да бъде спрян тези ремонтни дейности да бъдат спряни, ако останат минусови температури? Ами не, както виждате, вече почти всичко е готово. Зелените площи, които трябваше да бъдат обработени са и които се включват към проекта, са засадени с тревно семе. Растителността е на 80-90% засадена. Така че проектът е на своя финал и няма реално дейности, които могат да бъдат възпрепятствани от метеорологичните условия. Възможно до 30-11 е в срокът за завършване на обекта. Както виждате, абсолютно няма шанс това да се случи. След няколко дни е изцяло трябва да бъде приключено всичко. Даже мен ме притеснява, че директорът на компанията, която строи, в интервю от преди няколко дни в друга медия, казва началото на следващата година ще останат за след зимата някои довършителни дейности. Абсолютно недопустимо, предвид вече няколкото отлагания. Но въпросът е, господин е прав, че наистина има такова предвидено взаимообразно финансиране. Обаче какво се случва, ако, и то вероятността е голяма, ако Европейският съюз не одобри, не верифицира, не изплати тези
3 милиона, 3,5 милиона обратно към общинския бюджет, защото този ремонт е наистина забатачен още на ниво проект. Тогава ние ще ги платим, както ги платихме за граф Игнатиев. Това вече се е случвало и то преди няколко години, преди 2 години се случва и за това рискът за това е голям и трябва да се понесе наистина политическа отговорност. Не може се да няма. Но все пак, нали, това, което каза и господин Зографски, това е хипотеза, ако не бъдат верифицирани средствата, което към момента нали, никой не знае и след като бъдат подадени за верифициране, след това ще окончателно ще се разбере, те ще бъдат или не верифицирани. Така че в момента да се разсъждава към теория ще или не, няма смисъл да... Вие вече имате глоба от 2,5 милиона лева от управляващият орган, т.е. то не е хипотеза, вече се случи и на този проект. Не, тази санкция все още не е реалност, тъй като общината обжалва това решение. Това се случва във всички договори по оперативни програми, налага такива, управляващия орган има правото да налага такива санкции, те са в различни размери, но всеки един бенефициент има правото да обжалва, както и ние правим това нещо, така че все още не е ясен изходът от тази санкция. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, трябва да бъде завършен ремонта до края на този месец. Продължаваме да следим темата. Това е за сега от тук, колеги. Чакаме го с нетърпение. Видяхте разгорещения дебати в нашия ефир. Така се разделяме. Останете с новините в 9 и веднага след това 100% будни. До утре точно в 6.